имаш всъщност подарък за мен. Да. Искам да ти подаря ей такава свиртица. <съща> <съща> Не вече <ме>, човек, се разли. <съща> Не искам да обиждам моята аудитория, българите. Ей! <съща> Кажи го, айде, давай. Ще ме заплюят. Кажи го, давай. Имаше такива <съща> шаги, украинките, като идваха насам, първите дни казваха, а тук Путин вече беше ли? Нали в смисъл? Ужас. Хора, у нас има много повече пшту от колкуто он укранците с Рсі И как ямогаті дам един uh, пример горато до да разберната даже не є 10 годінівварей Ака указ 300 твоя истина нямаманіто една держава Вруюза която проля крв за това дабыруюза кактоні неєна не твоя ке ну та забраих се себе си какква бях приіввольна Току сряшта хамов на листи братя ама една религигія мать. казвам, не, ние сме християни, а те са безбожни. Къде е коренът на украинското национално самосъзнание? Толкова добър въпрос ме питаш, да ни сеем отчаяние на аудиторията, но аз ще излъжа, ако ще кажа, че не Най-малкото дете, което беше изнаселен, е само на три години. толкова искрен, толкова чист човек е Таня Станева. Впечатлен съм просто от нейната автентичност пред мен и не защото нашите политически и геополитически позиции и представи съвпадат. Напротив, на моменти дори търсех някакви неща, в които да се разминем, но със сигурност това е един от най-адекватните ми гости с поглед, който далеч надхвърля моя поглед или на някой друг ютубър за ситуацията у нас. Просто това е българин, който живее извън България и може отлично да види нашите ам, препани камъчета, които ни възпират да се развиваме като общност и като нация. Епизодът е малко по-дълъг от обикновеното, но това далеч не значи, че. Качеството е за сметка на количеството. Напротив, дискусията беше изключително съществена през цялото време и си говорихме за българите в Украина, за войната в Украина, за украинците в България, ако щете, и всичко, което касае двата народа. Както и огромната българска диаспора в Украина, която наброява от около някъде 300 000 души това е много сериозно количество от българи зад граница, които са между другото и преки потърпевши на кремовската агресия. Александра, Борката, Кремена, Божо, Цани, Ники, Евгений, Емо, Митко, Дани и Ангел са хората, които най-много подкрепят този канал финансово посредством платформата Patreon. Ако искате вие, аз да остана независим и нашата продукция да става все по-амбициозна и все по-голяма, Хубаво е да ударите едно финансово рамо, евентуално я в Patreon, я в Revolut, я в PayPal с YouTube бутона Thanks или просто да цъкнете бутона Join на YouTube канала Чефо, за да гледате новите видеа първи. Направете го, защото в противен случай просто ще ми е много по-сложно и много по-трудно да финансирам всичко това, което достига до вас. Благодаря! Тетяна Станева, добре дошла в канала Чефо. Добре е заварила. Така ми се искаше да започна с един малко по-сериозен въпрос, имайки предвид а, твоята житейска история и фантастичният ти и творчески път. Толкова много важни неща ще говорим днес в следващите минути, но преди това няма как да не открия разговора ни с това, с което ти влезе и аз умишлено не го погледнах. Ти имаш всъщност подарък за мен да. и ми е много любопитно ми е наистина какво е това нещо, защото тук колегата, аз все още не знам и колегата каза, че много ще ми хареса. Да, аз показах на колегата, той да види редно ли е в ефир да го показвам. Да, главата на Путин ли е това, кажи. Почти. пока таковатицана доброволка Юля городедецка у тудеса между другу тоє многу високу інтелектуална жена смыслсел до нас іши оркестр у нью-йоркця сама живее в нью-йорке фудеса налина две страні и по И правя такива свещици, събира пари за определена бригада. За имаш, ли запалка? имаш ли запалка? Ама, идвайте, да, колкото ще говорим да гори. Да, да, да. Абсолютно. Да гори да изгори. Нали? В смисъл, ще направим тази литургия. Ама, имаш, ли, имаш ли запалка? Нямам. Ах, как може. Значи... Ей, ей. ей. пуша. Така исках да го запаля. Добре, ни можем ни. да го сложим за един балансьор в нашия разговор. В крайна сметка, да не забравяме, че аз съм един отделен човек и тук не съм дошъл. И не съм те поканил само да ти казвам да, да, това е така, независимо, че на, сигурно за 90% от нещата сме на едно мнение, все пак внимателно ще търся пробойни в това, което ти споделяш okay. пред моята аудитория. Мали, нали разбираш защо точно е, с фалоса нали, главата? Естествено, Путин е хуйло. Да. А, да не говорим, че в момента чух възглас на грузинската гитка на Евро 2024, сигурно го, го, чуете. И аз го чух и много да. макефи. Това беше измислено още от 14-та година от нашите фенове на футбола. И тази песничка Путин Хуйло е пееха те, а стана ето го народния фулклор, нали, съвременния, когато се раждат такива неща, които стават масови популярни и вече не ги приемаш като нищо извънредно, примерно, нали, за един културен човек, така да казва, аз себе си отнасям до такива, нали, но въпреки това аз обожавам да казвам тази, нали, проклетия. За... То какво pute. значи всъщност? Хойло си е член, както на български, да, да, без само, едната че, шри, Да, сричка. само че нещо като тако средно, среден род, нали, неопределена... Тоест полве, никакъв нещо, член като... или как? Нещо като... Като оживяване на члена, така да кажем, по <laughs> <койло>. Оживяване. <laughs> значи смисъл като персона, която да. е член. <laughs> Добре, а... Много сериозни неща искам да те попитам, а пък ма толкова ми е важно и да знам какви са най-любопитните прилагателни, с които назовавате президента на Руската федерация в Украина. Значи, хуйло най-популярното. Най е Съедни... да. Лейно. Това също. Това си е това, и лейно което си е на украински тук. е също лейно, между другото. Супер, така да. че една, еднаква дума има доста, доста такива нали, расисти, ни, но за, за целият народ така ги наричаме. Uh, Сетня кацапи, което е... Кацапи. Те ни наричат, да, те ни наричат uh, хахли, нали, като нещо такова обидно за украинците. Като мъгали от Хари Потър. Не, хахли, хох, хох, то и произрастява тази дума от това, че украинците носиха хахол, такъв, като нали, осаледец ни му казваме но украински, значи такова козаците, те са э, значи си бриха. Как Ага, коса? Да, косата просто на, на лису, а по от тук едно такова, нали, като... Добре. Като уселедец, но... Е, э, Нещо да виси там. Да, и оттам произви, произрастява тази дума, значи хахли, тези, които са с, нали, с хахолчето. Mm -hmm. Обаче ни пък кацапи. Кацапи си е кацап. И да, нищо да. ново. Аз мисля, ние не открихме. Отдавна са кацапи за нас. И така останаха. А сига много додумтаива като э, зашото нали краах от тоуче мародёрих изнесаха и туалетните и в сииччку и много ушиги саражци што и върху това фи Иска ка много хумор има покр по наАта на по, да. поред на С сме примерноноето мото даш рядуевов Киев занякорем иахх там работаю у тдах. На конференция, не помня какво беше, и тя остана в къщи и започна бомбардирането, нали? И аз най-първо, и точно в нашия район, и най-първо пише, Катя ти как си, нали, тя, Ти не ми позволяваш да се матери, нали? Да, да казвам лоши думи. Така че няма да ти отговоря никак. Казвам, в този случай ти позволявам, нали? И тя казва, това е пиздец. Дете на 14 години тогава беше. То и това е яс... кубащ, мамка му ли? Не като женски okay. полов орган, ага, на който okay. е, из, отобразява лошата картина, така да кажем, когато напълно всичко е провалено и доста лоша ситуация, така казват, това е пиздец. Нали? Ние пиздец. знаеш ли какво казваме в България? Ма ти сигурно го знаеш. Общо взето, реципрочното нали, в българския език, еквивалентното иска да кажа, е мъжкия полов орган с турската дума, започваща с Т и завършваща на Шак. Не Говори знаю. ли ти нещо? А -а. Еми, зрителите се досетиха, няма не? да е изричано. Добре, трябва да, да науча новата дума. Като да, да, да. много ме е интересно. Да, ами, кажа. между тези двете неща, които току-що изрекох, просто да. слагаш едно А и... Разбрах. Вуала. Разбрах. Също това и децата, нашето общество доста се радикализира. И отидахме, нали, преминахме някоя линия, от което се срамихме първо. Нали. И примерно, аз като бях по-малка и като фолклорист учих блажния фолклор, аз винаги се чудях към, боже, тези хора такива са пошли, нашите предци, толкова пошли неща ползваха в песнички, нали, отобразява културата и фолклора винаги е огледалото на обществото. И кам. і нантересно то чи баба маучеше на една песничка ко я тоаз цялу детствує пех і само като ізрас разбраг за какво персыш но ну, с наля науччих дума сигопе а ма не разбирах э, э, налітябеше блажна песен і казамат тазі бабатяша А представим как смешно беше за вызраните хори днодіте да пK песенлі Ама іконде кажучи э, сетні вечі като започено при нас там э, тезі тешки времена вонататі разбираш че умра і, э, і путакив начин съ так такива песні за с такива налі хуйло і така ната так і даже тезі свишті кои туге правіна доволка налі твоя еднадин вид психотерапія кога то ти спасяашш муза си дані да не, да не стане куку. И напълно да. разбирам какво казваш, защото по Netflix гледах а, един епизод на Дейвид Летърман с Зеленски от преди две години да. някъде и беше показателно, понеже показаха цели сцени от а, стендъп клубове в Киев, които точно нали, цялата им постановка и всичко в малкият сюжет в стендъп комедията е свързано с Путин. То няма с какво друго. даже повече ще кажа. Няма сега театрални постановки, а, не знам, кина, какво ли да, да, се провижда, фестивали някакви, които там малък формат сега се провиждат в Украина, те всички имат патриотичен а, характер. И ето примерно на една песа, пьеса, която бях в оперетата в Киев, завърши така, значи изляват на поклон, Поктя ввсышнуст расказва за історта на України і українсьска п’єса ли и което аз чета книгата и просто страхотне, аз два птя ходих и ти шедеше да сички прияттели ходя на сми дополучите за емоції. Мноко добре поставина на ре трлови. Раказва за тоа, как комуністиската среда избиваше на інтелигенці виднонага като додя на власт. Іма метко понятие като розстреляно возражня на лесми Ната інтеллигенция писателей в 30 годині кокуто започних дапиш на україські, Націната ідея Фурміраа і така ната бяха от комуніите Улу Ввенів Капан вдин дом на слово ту как туго наричат в Харків заш Харків бештугава столетцта накраина и те им предложихсички у условия ка тушще житие адеше живеете тукше творите туки и хората налей Окей супер отва беше капан коитосет не един подин просто ги избиваха и у 80% от тези жители на това, на този дом бяха избити но тигралови сышно за един от писате такко тубеши в Харківската тюрма по съденному со дади да избягни там и да не биде казнен исетни утивавав Сибир пратин репрессиранни там на мира украин си доста и там започва целата истории и яаз се всъно за штогоказ за што еважна това хората даберче войната даже не е 10 години вървви. А ка указват 300 тва истина. от колкуто съществува Мковиета. и е ние нали също се смеем, че ние ги родихме и е ние ще ги погребим, нали един Владимир кръсти Русия, нали смисъл Русия, един ние ще го е погребе. Защото всъщност това показва, че конфликт, най-първо показва, че ние не сме едно и също, което важно да се декларира в България, много важно, защото толкова пъти срещаха, ама вие нали сте братя. ви на листи едной сы штома вивести еднави по менталите там висте еднави пу культура казм не стоп не казвайте на ниъде тувада неказвайте свото неежжество,чи ви просто сте те панарена ли щото като не знаєте че не сме едной сы што ви показавате своjeе глупосна ли казм ни не сме дно никато менталитет никато культура различнидите имами и тойка вява каза Ама една религия имати казм не лічнілі Ма как наліі православні казам не сме християне а те обезбожники До важно ту простока цяка ту бу пштаами і зна театрна та постановка завершва такого чилява главні герой і вінаг винаги на всяка де казва лава Україні і И целият целия народ, целият театър, големия, нали, казва. Героем слава, слава, да, героем слава. Да. И, и той започва всички тези, които правиха революцията, тези фрази, нали, тези изречения mm -hmm. като Украина над всичко. Нали, хората отговарят, смърт, ворогам ти отговарят. И не си представяш колко патриотическа така вълна, която. Мислячен найвиштеение момент от от цялото представление в теа, защото просто ти чувстваш таков вознесение на леветре че ти простоуттивваш напыллне не разберш първо те ни се сам целилен народго чувства също така както те В Тоуто ти чувстваш че единство съ свој хора което също много важно и сила да продъжиш Звучи прекрасно това да видиш как наистина една нация се крепи на нещо толкова свято в моите очи, като хумора. В същото време, отчасти, според мен, за мнението на част от българите, че украинците и руснаците са уж един и същ народ, е както заради безспорната руска пропаганда тук у нас, отчасти и заради... Ам украинците в нашата държава, които говорят аз лично руски. съм... Да, аз лично съм го забелязвал във Варна. Това е един парадокс, който аз нямам обяснение. ми е много любопитно. Ти какво мислиш по въпроса и защо въобще го А Аз лично има. руски език ма тригери. Аз учих Аз по принцип много добре се учих. Притеснявате. В смисъл, да, тригър за мен. Да, да, смисъл да. сега, нали, като разбирам, че на този език говорят моите убийци аз не искам да говоря на този език. Въпреки това, че много добре го знае, нали, смисъл, моя работния език и го ползвам, като трябва да достигна някои хора, които не знаят друг език. Примерно, молдовците, аз да, давах много интервю на руски език, на тях, сетни на опозиционни канали руски, също се наложи да говоря на руски. Обаче в, в живота си предпочитам да говоря английски украински и български. Нали? Английски, ако съм някъде зад граница и ми трябва, нали? никога няма да говоря на руски. Съзнателно. Това си ти. А какво да. остава за хората, които са в България? Разкажа двете страни. Има. Всъщност това доказва това, че никой никога не е притеснявал руски язик, както казва, разказва това руската пропаганда. Имаме цели региони, които са традиционно рускоязични, но това пак не е вярно. Така да мислим, че те са изконно рускоязични. Не. Те са а, русифицирани украинци. Съзнателно. 70 години на съветската власт направи своите после... До сега ги идем тези последици, нали? До сега ги имаме и ги не можем никак да се са... изчистим от тях. И аз, точно като казвам за това, няма пука останалите региони. Смисъл пукът, ма, но ние е тъй като удейска област, където живеят българите. Uh -huh. Аз ще кажа даже повече, което много ме наранява. Българите, родени в български села. Може, не е вярно да казваш български села, защото те са все пак украински села. С множество просто са българи вътре. Там живеят българи и затова... са българи, да. Всички са българи. Ако имаме две-три булки украинки, те веднага стават българки, <laughs> нали? Смисъл, готвят гозбите, говорят си на български, да. Велик. И, значи, да разбираш последствията на, на русификацията каква, какви са. беше модно, по времето на СССР нямаше българ... националните малцинства чувствах, чувствах и чувстваха комплекс. И особенно гагаузите и был гарите, като говориха русскийски сочувваше този акцент И за да продолжит започна са пыррвво урбанзацита нали да. масову хората започнахах 10 години да изляват от цел да утиват градовете да учат даработите доставват да Сутвет ну тряваши да да сапродолжиш пыття нали тряши да говоришф руски И то вас се касае не само бъ горите, А и украиннците от села такоито идваха в Києв. И аз много помня как, нали, те преминаваха, в смисъл, в семейството си, в село, в малкото си граче от региона, те говорят украински, учиха се в украински училища, а доваждаха в столицата и веднага преминаваха на руски да се покажат, че са градски, нали. Ага. Разбираш ли колко комплекси э, възпита да. СССР, да. защото тогава... Да да се продвижиш по партията, трябваше да си руски човек. Няма Съси значение сигурно, какъв си да. национално малцинство. Всички национални малцинства бяха притеснени. Украинците бяха също национално малцинство. Значи ли това, че тези хора, които идват в момента в България, са комплексирани от, от своя украински происход? А, не. Сега вече това не е, не е така изглежда. Сега това просто стана, е, стана роден език. Нали? куто ужасно тваде да, да звучи русские стана за много украинци роден иззи майчеизи както тяго наричит щоото нали майка му говорише снегго на русский и казам тазиден да, да и тази тенденция продолжава в българските села двама българри живееки в Бъгарску селу имайки баби дяду сиългарри между себе си говорят былгарски дилектен а съ сдецата говорят на русский обе ними този феномент без ними гу Асы што нямам он говор на тезі на тезі вопрос чеснуті казам я не се пристакол купйте сакарах налей съ смойте прияттели смойте мой обо в чуш милиці был гарей казам Аска уведях єпитам майка кого прате за што говориш так на русский за що сеізумявашне прва се чупіш ка налей за штого права А ми таккадам буде полеко какодам буде полеко. Ама да няма акцент.ори тугава українски, английскски вече снегов. Тзизици пошамо тряво в живота, ли да, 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 да. не, А тя казва Ама тя просто ниго зна, ни ні то украински, нитонг английскке, yeah. за щоото а сам перви клас, кото учеши укрански. Повезразните хору от ментте украински не знате. По принцип нигу знаєте, щото аз сходих в руску училище. Добре, не да. разбирам тогава основите на украинската нация. Можеш ли да ми я разкажеш? Вълшебните, и конкретно, може би, твой баща, да. твой дядо, те не са учили украински. Как не. така те са украинци? Малко. Не бъркам. А, това, И те няма това усещане. Това е загубата на националната политика на Украина, която сега, за тази грешка, те сега, нали, Украина. де последствие то така дака імасетни покраї. Гли как беше налі 90 буня до йде независимо 100.краа от сышту, с съту ссышите комплекику i то бяхапитанння у Светкі союзю україня така дакаже моно націта. те, те казва така не сми Совети, Нма да провиждани насилственно українізаціїje малку помалку просто дагу зашщити мизи, каде да не исчеззникато при белеларусите, щого направим д державен, ще започним на лида вовежда ми в учили штатта и казазам 94 години в нас такще да учат украински учили, штото научили, щето што се устава русско язич. Разберем до не знам 14, 14, правила, училиш, до 14 сле14 веждат нови правела да ставасички русско изични училишта дастава до крану изични ну Как изглежатва на практика биснявам аз може би нали эм... не бих искала тези неща да ги разкривам, защото те са срамните неща, но това е проблемът, с който ние сега се сблъскваме. И мога да ни го казвам, ама няма да го казвам, няма е, да се реши. Да. Въпросът е моята аудитория да разбере взаимовръзките от човек, който цял живот живее в Украина. Значи, какво става на практика? Учителите, старите учители, които също ни учеха украински, и, примерно, учителка на математика, нали? добра учителка на математика, как тя да говори на украински на... и термините всичките налитя да има там вправе як курси по пубу, повышения на кваліфікації така та, так уходиха ну моята катя примерно каза то смешну з глежда когато утя започлася чупезика това тя, тя вече не миссли за урока заматтьмаття не можетясет на повинину урок казви извиняввайте де самоголь да примена налоски звише на але Смисел просто за што тут тя не може да не знає ізіка по визраните хорумен у нас в селолу не знає теезіка і по многу градове і об областиі в Україна докажем така по без тезі конфлікті на на ізіції на витриглавата живвеха само западна Україна що тутє вінгі сеях Україну ізичні Україну по ква брат да, да И а, между другу то там русифікаціта и тезиктивзаціта колхозику кал, да. бе там беше кърва щото там хоа имаха м многогу по високу самосознание А кунаще налі леку са по даха на тва то нямаха тази сепротивва нямаха тази сила за да саупирарат на ли го приеха тези кото нигу приеха ги репресираа в Сибир, такие у нас в село които бяха репрессира и несоввыр на ходу в село за що бяха враговина народа до 90 годии нас товагу показва в мофи мяс насила такой то замото сел и там целата история уписана на найден дяду Герги как тойсоввыр на то не мужаши даже живее в все село то Иисус заселява в моллдова буквальноно два сенякуку километрна не на границ ну разделе не границ. И така той живее там цял живот и там умира. Ти направи едно интересно разделение между части на Украина, т.е. сравни източна с западна. Да кажем, в България най-често се разделяме на северна и на юг -север, на южна България, mm -hmm. като южната е малко по-економически стабилна, развита и така нататък. Добре. В Украина случаят е такъв с западната част, да, така ли? Там източна. разделението да. е на изток и запад. Да. Съответно... У... Под Днепъра, така. Под Днепър. Горора долу деце такае изглежда са сруску изичнените така дакажем региони полтава тава Чекасыва центрнакраина и ме другу ту литературни украинский язык фиксиран пупол тавски диалект а що што има многолич диаллекти пример западнукраина пу на липу звучання разбирама този от Лв този от Ттернопол този от иван франки кто гуцу що гуцу смешно приказывать нали, на иво да, да. да, да. да. много интересно що тут диалектите пра зика жив смесел языкика живее в диалектите такают такая то Го обогатява. Но къде коренът на украинското национално самосъзнание? Толкова Кога да се заражда? Да, да, толкова добър въпрос ме питаш: Питам а... те, защото, да кажем, в българския случай, това е Възраждането малко преди освобождението нали, от е, Османската империя, е, с началото на история славяно-българска, пъйси Хилендарски, когато е написал през 1762, това е началото на тази годината да едно да я бъркам. Дисклеймер слагам, ако не е тя да я проверите, ама е тя. Това събитие дава началото на българското национално самосъзнание в съвременната му форма и вид. И съответно, после това цялото нещо се доразвива. А, кога е ключовото събитие за украинското самосъзнание? Има ли такова? Аз бих казала, всичко започва и още продължава от. Euh, показами пак, за интеллигенцията за писателители налист там там върождденческите идеи започва. То аз могат дакаже за Шевченко Тарас Григоревич, кокойто е за нацскато патриарха на нацията и нигу наричаме даже пророк. Това не е футболиста Андейрка да, да, да. вмеж впра... за другато София има памятник на Тарас Григорийич Шевченко. Такали? Да е квартал возрожданя точно знам а неога не да докаже точно у да? mm -hmm. uh, квартал да район uh, ц... символ друга да, да? <laughs> да. и uh, Шевченко не даже гу на речами пророк то по е... Един тип също будител, който, а, нали, неговите думи, неговите поезия, той беше репресиран също, изпратен, 19 век живееше, нали, в, а, беше mm -hmm. да. а, значит, в сълка. Да. В изгнание. Да, изгнание, защото пишеше и беше неугоден на царя, и той се бореше за свободата и за отмяната на крепостното право. А, защото по такъв начин нали, украинците бяха просто робове на... Да, да, да. И е вие тогава руско... радвате ли се на цар-освободител Александър II? На никой не се радваме, който свързан с Московията и с Крема. Да, да, ама е... нали, в крайна сметка това е човека, който отменя крепостничеството. Не, Тарас Григорович Шевченко ни отменя. Не, Той, не, не, да, не замир... говорим за Александър II. А, а, в... цар. Това да говорим за по-малкото зло или по-голямото зло, Те се зло един ли вдруг вид те са зло империя ли са советски лес союз или срем на рус те имат различні форм на управление но едины сыш шувинизм имперализм в в главата ти чи да отменят окей okay, да има хубаву което направий советски союз не дакаж те аб абсолютноют со зло не пример ну съ што даже учили штата којето те започат на ли образование кото правятго стыпну за про народ така дакажем което нямаши в империята русска импери които беш недостыпну за прости народ това става е, нормално и гова веждат светите но колко зло направиха те, само сега вече разбираме и го откриваме и го анализираме. Ще стигнем и до там. Искам да довършиш за Шевченко. за Шевченко. Първо, да. само една много важна бележка, понеже много често чуваме как нали, това не е империализъм тук, а, руското отношение към съседните страни винаги се дава mm -hmm. за пример, нали, да кажем САЩ, които отиват mm -hmm. в а, някакви а, африкански страни, вземат черните, отиват ги, пращат ги в САЩ и да строят. Нидерландците отиват в къде беше? Там Индонезия ли бяхате? Вече забравих техните колонии. Кои бяха? Да. Англия а, също, да. Великата британска империя по същия начин. Всъщност, винаги забравяме да казваме как руският империализъм, той не е трансконтинентален, той не е през океански, той е континентален. Те правят да. по абсолютно същия начин. Просто само на сушата. Не минават море за да разсъждават по същия начин. И, и другото, което също трябва хората да очитат, като говорим, кое е, нали, вс... винаги човека търси какво е лошото, какво е доброто да разбере и да приеме добрата страна. Нали. Винаги човека иска това, тегли са към това, надявам се всички така. Да, и, тър... като разбира, да. да, и като гледаме така, то трябва да разберем, че а, западния свят, включително Америка, Англия и така, на своите колонии имаха какво да дадат. Скъпи приятели, бързо прекъсване на разговора, за да ви кажа, че 53% .6 от вас не са се абонирали за канала Чефо. И ако поне половината го направите в рамките на една седмица би било прекрасно. За мен, това ще значи много. Това е варианта вие да подкрепите канала без финансова инвестиция, защото по този начин той ще бъде предлаган на все повече хора в платформата YouTube. Направете го, ударете едно рамо, аз ще ви върна цялото това нещо с още по-интересни гости и още по-качествени дискусии, защото, разбира се, по този начин ще се развивам. Нека следващия път, когато ви напомня да се абонирате за мен, процентът да е поне 50, които не са се абонирали, а гледат канала. ударявей сига тува кото праве Рсі кату подвіднаня как у на някаку, нали, русский мир э, извинявйте как во носе русские мир алкогулизме безработица как во носи русский мир, мир? налі те няма како да дадыт на времен та цивіліза не ту технически наліні ту э, м, кату цивілізаці нето такого да предложат на святы те няма от какото да предложит И още разбираш една бележка, ли, каква, са, каква, е разликата между са, едното и другото? Абсолютно си права и те са абсолютно невъзмутими за своя империализъм. И нека да На нищо не се базира. На нищо Да, което... нека да направя сравнението, да кажем, с САЩ, които имат във Вашингтон, видя го, музей на африканската история. Там тази тема за расизма в САЩ от преди 40, 50, 60 години е толкова болна, то е толкова заклеймено. Да, разбира се, има разделение на бели и черни все още. Има моменти в които но преосъзнато е. Да, но голямата част от обществото осъзнава своята историческа вина. Да. А и Който направи немците? И я плащат а немците какъв комплекс имат за Хитлер, пък да не говорим. Да. Само тия пичове те продължават да, да се гордеят със <за, сък> своя начин с и с своя хуллото. прочит. Да. <сък> а, гледай, за Шевченко да свършим. Да, значи, да. негови... защо го наричат пророк? Неговата поезия звучи пророчески през годините вече. Столетия минаха, нали? И, той, и то все още живо. Примерно, като също като шега го казват и даже някъде го принтират на тениски, там, кохайте да си чернобривите на змоскаляма я превод. Значи, обичайте се, чорнобриви, значи момичета с, с черни очи, нали, ну, което характеризира украинките, значи, само че ние с мускалите. С всички народи, но ние е с мускалите. Московците. Да, но ние така ги наричаме москали. Нали? Да. Всъщност Русия това открадено от термина Рус, който принадлежи и наследницата е Киев и Украина. Не Русия, което също бърка хората. наличи Русия е наследница от Киев, на Киевска Рус. Не, когато съществуваше Киевска Русь, Московия още и нямаш. Това е така, но ох, много е объркано. Да, виждаш ли колко не е. То не е объркано. Русия специално това го прави, специално го бърка, специално ползва тези термини. Не е просто, ти е, нали, просто така станал. Не. Първото, което правят те, като идват в окупираните територии, нали, настаняват се, нали... Н... Освободените, да а, да, това да, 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 да. Окупираните. И те, а, те планират надълго да, да, да идат, нали... ъву кото правят тетя те сменят именно над наградові или там примерноні по де комунізації по закону 14 година с мених ми доста название на примерно жовтнево октябрьска кото на революцібеш mm -hmm. посведенено mm -hmm. или красноармейсьска имахметко селолу между другу то у нас в Одеска об области или таківаградови кото іахха ужасну коммунстику дыну и mm основ -hmm. э, сменит ген на тези имена които бяха приди советите да геналичи то есть врышта восстановяват спра... украина сига восстановя вас справедливоста и восстановява старите имена исконните имена на тезиград весела А те в выштат советски текато едва пример там э, ку... много вассяга не мог да соседи и за, за улиц тени во всякуюну селу в советветский союзс Imашы, во всяко дно село имаши пам'ятник на Леін і имаши улици Леніина, Стана, навсчки дейці комунстички, во всяко дно село і то до 14 година беше си така. Да, Україн на веенивисимо колко годині імер і да, пам'ятникники те се стояяха. И э, Искам ти каже, щото имаше до достак гуляяма с против пщество тумиселма тва нашата история, защо се гадае смее нали и така нататак, а хората не разбираче Ната история не, не започва Советски союз нали имаме ошти повече погуляма история, зао примерно некрстим на Ирослав мудрий на наштя князиви отут Ккеевскарус нали за што некрстим на някави българскиите села на Български дейци, които показа че нисме българри етничически нали щоото вя годии Оке много ли малколи за пазихме каквото за пазихме. но ще изчезнем по дасимилация, ако няма да, са, да вкореним тези названия, имена и разбираш ли какво... Напълно те разбирам и отвратителна тази опорка, която постоянно се тиражира тук, ама това как ще го преименуваме, как ще го махнем, това е история. Ма чакай малко бе, по време на Втората световна война в София има булевард Адолф Хитлер. Да став да. <laughs> <Чо laughs> <то е> история <laughs> да. глу и а пак, между друг русской это пропагандаруснасти много добрее и тынку разбирать тези не штати Те, казаом няма и та, такая как ты работаешь и советская то машина и эту пропаганда просто свалм шапка да наричишь ты разберли идно детей които не знаю то за то точно то полза всякий деньцу это улица как пиши документе на ли улица ленина улица ленина улица ленина улица ленина, ленина как тоже знает друга история и свентази, както нямама дабытя тука, разбирара што като археттипико то тука, тиже ти не ги усознаваще са в пузнато, Т тее не се атака заяве. И Шевчененко многу има так таки примерно призеви като барите се побората. Uh, начи бурете се ише победите. Ни uh, този, uh, този дииз ку избрахми като диви на таз годишна таз годишното издания на кинофестивалло Ккоче се проведева в Болгария. в ноеммри месяц тосми до 15 ка чака сечки заповядамен заповядаайте, но избрахми точно двата национални лидери Боів и Шевченку за визе на то на таз годишното изданияние. И uh, те тя първво живееа единни сышт период. Практически. А това ли ви е най-големия национален герой, ако можем да ги степенуваме? Да, мисля, че да. Имаше и други, които, примерно там, както там, Иван Вазов, нали, също, които са там писатели, но толкова точно да отобразит националните болки, нали, и надежди, и идеи, мисля, че най-добре е Шевченко, мисля, както и Ботяв за, за България. Нищо. Много слично лично и ние оживяваме тези герои а, и се опитаме да разберем, а как би те реагирали на а, днешната ситуация. Какви призиви биха бих оставили днес? Okay. И аз мисля, че този, който падне в бой за свобода, той не уми работи в същото, ще да каже и днес. А, Ти че ли и Ботев. Да, естествено, ние учихме български язик и българска литература в, в училището в село. И това пак става възможно Украина, когато става независима. Аз даже... на, настръхвам просто като се сетя за някои стихове от Ботев, които са толкова актуални. То буквално е написано вчера. Да. А има 150 години между нас. Много е... Ето същото с Шевченко. А пак сетня като, като да завърша този въпрос, защото много добър въпрос. Аз даже не мислиха така глобално никога за това, но разбирам, че формирането на съвременната национална идея, вече Украина като независима държава, за почва 2004 година сарвия майданже бе казала 9 пррвта имашня как имаш съту майдан революция да. на гранит така наречена но тя беше мало численни беше на правильно студенти в студент револю беше на тугава така дакаем независим стани се тя просто паднана ли така да... нече не соборреа до тва нече нямамаш не период имашину смиселтя не беше изборена до кры докажем да і машиння как і протесті твагу праїха студентіці но -така -та, слышу, да, ту, ä, на така формрае то започе 2004 котосы што студент на перляват уран ре оранжавата революці кото започнака ту противовудействие на ібу на улта те на іборті фальсифіціраніите ібуі на Янукович русские uh, падишах сказа кото сложен то есть аб абсолютно русский ставленник на крем и точно э, против негогу да за почва революции то саформира коту там заырви пыт цели народ учи himна така кату не знам гузна ну тя да собуд всякий един укранецгу спе край ту край и Аз включително там го уча, там го пея с гордост за първи път. На Майдана тък му бях студентка в първите години на, в Киев. Нали? И там се формира това комьюнити на хора с про патриотическо проукраинско съзнание, нали, украиноцентрично съзнание, което и е сепаратично от Москва. След 2004 година започват се тези процеси на формиране на, на националната съвременна идея. И, така да кажем, завършват 2014 година, когато окончателно, като се разбра кой е Москва, кой е Енукович, като избягва Енукович, като анексират Крим, като започват анексията, нали, окупацията на Донбас и Донецки Луганск. Русия тогава. крива свото лице за ошти повече хора икраина абсолютно разбира тугава кое ввра кое друг и аз точно за щото культурата работе на ли азва тези процеси ги наблюдавах тази сепарация как тя происхоож да шива в сопровиждашива в, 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 в культурната среда примерноно 14 година вежждат квоть на україсьска музика Което помага подпомага на украинските певци и шоу бизнес да, да, да растат и да, да искат да творят на украински. Защото, какво имахме, каква картина допреди. Руския пазар, по-голям, всичко е. В пазара се опира, нали? Естествено, да си популярен, да имаш, нали, в, как да кажем, зрители, аудитории и така нататък. И шоу програмите на Зеленски от преди 10 те години са на, рус... на руски. Да, и също, ето, даже доказателството, целият шоу работеше като обслужващия Москва. Да, да, да. да. И доста певци, като говорим за руската култура, това също трябва да се учите. Доста дийци, певци, културни, те преминават Русия да живеят и се числят вече руски. И тези хора, а, те са украинци. И да не казвам кинаджиите, а ки... в киното, знаеш ли какво беше? В киното, значи всички пари идваха от Москва. Но, и, но, но в Украина беше много. А, хората са много творчески, това наистина е факт. Аз не знам от какво зависи това, но са много музикални, много са творчески украинците И това а, много личи за тези, аз виждам разликата, за същата Ани Лора, която а, примерно имаше творци на музика и, и като беше в Украина, тя беше една, много мелодични песните и бяха, много такива, които искаш да пееш, да повтаряш, да се туриш плейлистата. Като отиде в Москва, тя направо... Не знам, вече за нея правиха музиката московците, и тя веднага се влуши. Не знам как това да го обясни. Но... Може и да не си много обективна за това. А, но просто аз я обичах и нали, okay, точно да. по нея виждам как да. тя деградираше като звезда. А, обаче, ние обслужвахме Кремл. 14-та година в Държкино, като национален филмов център за България, започват процесите на първо, държавата дава пари на произвеждане на абсолютно украински продукт. Кинопродукт. До, до това време беше ус, основно бяха, беше актьорите, всички технически персонал работи, но филма, продюсерите са, продуцентите са в Москва. Разбираш ли? Да. И продукта е московски, русийски. Тук започва тази окончателната сепарация на кинаджиите, на киното, на музиката, на книгите, започват да пишат на украински повече писатели, защото се появяват някакви там конкурси, книжовни, нали, писателите започват да имат повече ресурси, грантови, пари се дават от държавата, за да, мог за да може това да напредни. Добре е, но е много късно. За националната идея и за разбирането, че трябва да се запазим своето си, нали, и трябва Трябваше тази сепарация да започне от 90-те години, още веднага, когато на културно и ментално ниво. И тогава може би не шеш да се питаме защо украинците в България говорят на руски. защото нямаше културни продукти, които да, нямаше идея такава, нямаше проведена украинизация по правилния начин от хората да знаят украински и да го считат като роден и да го ползват и на модно такова ниво, нали? Защото, примерно, ако нямаш свой репер, който ще чете реп на украински, младежа какво ще слуша? Ще слуша руски реп. Сега, слава богу, имаме Алена, Алена, нали? <laughs> Джериха, имаме доста. Това Пропусна направиха кочите. Тези творци, да, не ги знам. Ама кой, как? Които кой бяха на Евровизията сега. Така ли? Алена, Алена, пълничката тази а, жена. и. Аз в... слушам Игор Крит, дадон да не ме разстреляш тук. Ужас, ще започна сега. <сък> ще извиняваш, малко да. вражеска музика. Ама казвам просто, разбира се, че като не е запълнена нишата, или къд, аз не знам има ли, ли тази, това изречение в България, не, не. Свято, свята, свята, свята мисъл пустим не бувае. Значи святото място не може да бъде празно. То винаги ще се запълни с нещо. Ако няма украински аналог, винаги ще е популярен нещо друго. Запълно И в нашия петушка. случай, да. Руски, защото знаят руски. Какъв е случай да кажем, с страната Беларус? Понеже, наистина, вие сте много интересни кейс стадита да го кажа да, на английски, да. с корено различна история в последните 10 на 20-30 години. Защо при тях Едни процесите са такива, а при вас има очевидно малко по-голямо осъзнаване и борба за някаква независимост. Борбата в Беларус е далеч от по-малки мащаби и съответно там диктатурата е абсолютно възможна. Докато най-малкото, вие си сменяте президентите а, а, не. на няколко години, както в демокрациите. Ето тези революции, ето ти е случая, какво ще, ще да бъде с нас, ако. Нибі ня, нямамалей тезі оранта сет реціна достона достонство ту 14 година, куга отвече проліва крив і когато ні за націонаната і идея і за независимста проеми крив ніога да забрае, Uh -huh. Тоя тва беше неделя когато расстреляха пыррвите сыбутапет расстреляха неделя кога у тдах ми uh, сли цирква точно пом съсички мо приятте у тдах ме на майдана на лидаложен цветя ни се представишь как плакаа хора Тва бединка таисс на цели украски народ За що ту uh, ну а с ходях винаги всяка неделя навиче народното собрание кото налейва в неделя сопровежде масового пак ти майданас стоєше революцінерите стояха там в палатки і така э, прицяло то время що ту работе не мужах да ходяти ясп принцип помнячи точно когато расстрелях аз може биїщаєш да би іщаеш, да там сопарятелиці нас имах э, э, боледувах на грип, <у> <нещу> <у> такое, <у> <у)> и нещо такова, и с малката останахме вкъщи. И това, като започна, това... голям шок беше за нас, голямо потърсение. нали, знаеш, че всъщност революциите ги правят романтиките, които вярват в добрите идеи, в бъдещето. И всъщност ние съдобихме революцията, съдоби това, което искахме, нали, да изгоним Инокович. това беше определение в знаеш, точка на която няма връщане вече. Тоест, от тогава ние започваме европейския път. Тоест, съзнателно избираме като цяло, като народ, евроинтеграцията, защото ние тогава, нали, разбираш защо започна, знаеш, нали, революцията на достоинството. Тя започна от това, че Янукович не подписа а, а, поредното съглашение, което а, трябваше да върви за евроинтеграцията. За точно, да, да, да. да. И от тогава студентите изляват и той ги опита се по същия начин, както прави.

Ка бел... Беларусите в тое момента азпомнят, А зна в неделе като расстреляхам Майдана ясов вры там и ід... уутивва на Майдана, плаках ми ужасно Про туга беше при усознанието чи не плаща ми много гулям от сена, за това, за избура които направих ми За тази сепарци, за ценноите европеейск те. Нма нито една держава Верос Сюза която проля крв за това дабыде в Евросюза. Както ни. Да И Ош ти знам А я след помня след 2004 година аз бях в миннск ни там се музкалну шоу бях метан я смоггу тугава шукира тувачить те не казаха само никакво уранжева символика що не тык мотек мо революция на уранжавата 2004ва бе нео6 година. И, и, и като попаднахме там, нали, ние ни не ни, беше и страх, нали, но младежа, искам да кажа, те много разпитваха за революцията. Те толкова бяха вдъхновени, с когото ни се срещахме там в клубовете. Нали, те казват, М -м, боже, разкажете как е. Но ну, това беше на тайно. Ни, в смисъл на границата, навсякъде там, като ни нямах... Защото ни, тогава беше модно нали, лента така оранжева да се сложиш на... Някъде да покажеш позицията. Ни в Украина я носихме на примерно на раце там наге на, гето... лентичкато да, пас... и на нас не предупредихчи даги снимем да, снімем, да не, на, на, на да неказ за со сам окуни питвече така ясно чі, приятели тражды да расскажем и Белоруси прі... примера за това акуни се сопротивлявах ме какож те жстанне да с нас и найстрано точи изикаем на реал загубен да нямаах метози закон на защита на державнее языкки да негогу да направ да не бях ми гу направили державин офіциален на всякаде на него университети документції така ната так ни насти на ще ж дагу загубим то ще ж до стане в селат А то значима белорус язык по при естественно може де сесторить то нещо като македонски на много нешо уърка на междуруски українски що да. примерно українски сС русски много селичи белоруски много прилече на украинские но ну русокраински так и в внешто средно но то не нешто удивительно що теса беларуси теса между нас и рус Смисъл... да, да, че... на лесми представим абсолную логич диалекткедон засяга а нам буквально как ви и Психя з генаричам ко ту водят няко буквальнону YouTubeна, не знам ко аудиторј, ну, досто успешнош го пра. І <свят> сигуруно тазе шапка на Блорускі зик сабірат така такка да революціната аудиторія іма Блорусима, Ама просто тяе путісната си што както в Груссі. може би не по такъв направо начин, но знам, че много доста хора има политически в затвора седят политически дейци и а, има, казаш... има също имигранти политически, които просто избягват от Белорусия, защото не могат да А Лукашенко там. според теб е по-добро момче, така ли от Путин? Oh, nee, идет и сега не мог да самооб'ктивно що тут Беларусия от да. Беларусия по нас стрелят ракетите да, э, да. согласие на азбех казала ты аз неправ никакого разлика щото там разлика няма там сам може би админністративні граници има но русскі, то вас є русскийрусская республик то Това си е плацдарм за евентуална да. атака на руската армия. Аз съм гледал разположението на да. украинската и вие нон-стоп трябва да имате някакви военни части, поделения на беларуската граница, по този начин вие да се лишите от възможност пък да върви да. прословутата контраатака малко по-добре. И по всъщност, нали, ядърното ръже там е закарано за евентуално да. удари, не знам поправиме ако бъркам, но доколкото знам руския мир включва в себе си эм... свят на български нали da, руски свят. Точно така. Mm -hmm. Света в идеята на идеоло в съзнанието на идеолозите в Русия, конкретно дори най-много Александър Дугин, той е разработил da. тази mm... той започва това движение религиозно почти. Да. В него се говори наистина поправиме ако бъркам, ти си супер повеща от мен, но се говори за три нации, които трябва da. да да са да. като. Те са, всички те са руси по тяхната идея. Mm -hmm. Руси, белоруси, и вие сте малорусите, нали? Така? Да, да, по тяхна идея. да. да. А, а те са великорусите. Великоруси, точно така. Тоест, те към конкретно тези два народа, които са а, от Съветския съюз, само към тях имат развито такова чувство за принадлежност, за собственост. Така ли, така ли идва? О ха цига просто Маят жануче толкуване ежжеvu іма з средрода іаз тези годдинни просто направу найјппырват тува праве са сфилмите со сечки свој изяви да направят разлика между нас. Да видятългарите особ защо за Болгария суд за замен Болгария родна и аз неога волнувам се за двете стране еднаво истанне нещто в Блгария пррвата стуша до сво гъ зашты тамам Болгария и Блгарскат национална идея и за тва неме все тае, какво мисли Болгария за нас и за тази ситуация. Първо, България има най-голямата диаспора в Украина, което трябва да и пука. Колко българи има в Украина? Официалната цифра казва 300 хиляди, но кой ги брои? Нали? А, а знаеш как ги брои? Около 70 и нещо само в Одеска област имаме сел, български села, които са по, по 4-5-3 хиляди население. Това е Бесарабия. А отделно имаше и още една. А пък има Таврия, още Таврия. Има Хирсонски българи. Има. Фудесов доста много минаха от селата в Бесарабия, нали? Естествено, там вече градските, така да кажем, българи, които са навсякъде. И в медицина, и в шоубиза, и навсякъде. Аз Киев съм примерно, там също имаме едно такова общество. Това е една отделна, огромна глава от нашия разговор, която предстои. Довърши добре, обаче за руския да, мир. Значи за руския мир. фулклист и мо пыт на провіжданні започва от там отитета вционниверситет ме в Шевченку между другто кото найдобрие уитет на светы и на кафедра да фулкурисика значит естественнока ну, українска булогарка мота на подавател катя віднагаштума ведя показ прву предді да каже свотосімімя в Києв, Авинке казах А сам українська българка казазан светањ Сталява. на лис мисел ногу съ смеха отмен аз толку согурдеях от про толку разбрах колкума сме уникал ни само в Києв разбрахва.Щка живях се семисслих цел свята Българсьски на лички си сі говорят на наше диалекти твато примінах в Київбрах п започнах много да тиже. за роднуту, да, ту, ж... да Да. И, э, и тя веднага, като видя това, нали, тя първо се изчуди, защото тогава не беше популярно от чак толкова далеч да идват в Киев да учат. Всички българи учиха в Одеса. Э, и два, и два, и два, аз бях една от първите, които започнаха да учат нещо в, в, Киев. Нали? И тя казва, значи ти ще пишеш за твоя народ дипломната работа. Значи ще изследваш флора на твой народ нас за два кандидат на за до і тя упрелі пу так таких начин моє пыт понякаів начин і я започнах естественнокасички работеи като праєш по праєшті найперво сравняваш україсьски фулклр і болгарски хора у нас іма много повечі обшту от колкуто он українците зРсі і у, у былгарскі фоллор С руски. И как е Повярвай ми. Просто сега ще дам един е, пример. Миналата година, на, по времето на кинофестивала, имахме дискусионна е, панел за темата, която избрахме на миналата година. Това беше героите сред нас. И ние избрахме Котигорошко. Приказката за Котигорошко, украинската. то той значи малки брат който у тива да спасява сестра та се дракона кото помага на природа тасетня природа то помага на негогу на ли и наче то малкуто ту... перво низках ме този образ да исполми внаштави на нали неми малката те са на гуляма там армия на святы на ли да и как този малкика горошку който даду, но грача растей става герой кото побеждав големия дракон колто толку Оога со на ли по Э, така э, как да каже шоу не знам как налгар далясетня разбирами чи в Български фулклор што има крали марку смалко спорна фигуракацяця позитивно А да но ггляд сці те наративи гима ги който побеждава драконок ко тут спасявае ли рус фулкор.ні направим така сравнитена аналітика на тезі 3те фуллорілі mm -hmm. і приказки, аз просто і спаднах вшок, щоо тані сарових ізрус фулкор. Зми проподавателката просто направі така в сравнителенний анализіз на ä, об, техните приказки които се отутобразення в, в, в собранні на народні приказки на, на Руссі і така просто в взимами і ред поред, анализирам начи аз тугава разбрахчи аз повее нямаманикога дапитам за што тези хората кап пусты фот хора куиу иман за националонален герой Иванушка дурачок който сидина печката и казва пащучему велленению помайму па хотні утнесимоа на ты і за карайма на ты то есть в В главата в менталността на един а, руснак е от малки години, че той не трябва нищо да прави, да има и да, да, да направи. Ама той просто може да каже на печката и тя ще тръгне, нали? А, тази печка. Ама дали... Чакай, важно е да уточим. Дали това е национален а, герой или просто художествен персонаж? Защото значение, ако гледаш на Байганю, да кажем. Да. логичен пример не, стремим, като, да сме геро приказки те тези то не є той лілитературен герой да. а пак тва народні приказки сми народа сауд по -са давнишні така накажем да което садыржат архетипи кои ту са в менталнуста на един народ а що одумалки втивато тука показанм които ти даже не, не мо даго анализирашаку ни са задолбу чишева в темта <свят> И примерно там едната приказка ббе такава наче излява той излява состази печка тыпчи це, це, на пазаре в сечкитя хора и ним управятва впечатление абсолно утивва изправщаго майка му прибратьта си той на и малки брат се штукка тукати горошку и крали марку на ли но за разлика как саповведа той. Той най малкият герой, който, брат, който трябва да занесе на големите братя ядене на от те ам, в вцети. И сега излява този човек. И толкова го е страх от сянката, че всичкото ядени, което е държил, фърлил на сянката и отива без ядени. То стигва ти съ смешавание смешана истиина, помиш просто кверхи тие раждатва. Я са такказ просто иах шока астази приказ каналми да ну, направа не создал бучавахрус фулкор но тва показа колко гуляма разлика,наче фырля утивва на пулету И естественно братите какво правят. На биват гу, што дуйде без яденена ли. И казат: тии шестуш в цете. Това е възпитателно. Да. Значи ти ще стоиш в цетя, пък ние ще идваме да си потърсим ядене. И той стои с цетя, а те бягат из полето. И той нищо друго не измисля как да ги задържи и спава им очите. Какво? Избожда им очите? Да. Просто ги да не виждат къде да бягат и да, да. стоят на място, нали? Да. И завивавско тва че врщабраят пак бой, то із, то излявоиди в къти И попыття пи брашка въ на мира брашка, то не е до праве наракми mm -hmm. налей от да. това ут, праракка. Е да, да. e, то е пиваклибе ш... зна знам даже как брашка так Сми то не до броденно налей. Не недовряла така Да, да. И той изпива това нещо и, е... и говори сетне с пак с сянката си, значи полудява. И така свърша приказката. <съща> Хубава народна Развираш, приказка е... да, да възпита в тебе какво? упорство, вяра, <съща> какво? <съща> стремление. <съща> И, и, така, и те са един вид от този серия, като примерно там да кажем за Хитрия Петър в България, само че в там серия на Иванушка Дурачок, който има голяма разлика. Иванушка Дурачок, даже в названието, нали, и Хитър Петър. Той е с хитростта, с мъдростта си, нали, с... Хитрост и мъдрост са две различни неща. Но в хубав, хубавия смисъл. Смисъл той с дума побеждава, нали, някак... Е, виж, и ние си го имаме това в някои наши народни приказки, че наистина се Пропагандират някои не толкова хубави човешки качества на характера. Имаме го това, но за тези неща трябва много задълбочен анализ да. от хора като теб, етнографи. Нали така да, се зубят, да, да. Зубят. Добре, кажи ми обаче за тази концепция за великорусите, е, тази, малорусите... Да, тази за три единството на тези народи беше измислица на Съветския съюз. И даже повече ще кажа, има книги на съветски фолклор, където се възпява Сталин, Ленин, да не мислиш ги няма и има ги, и ни ги учихме, а, които. Изпее нещо хубаво за това, не, не, не помня, няма да го даже не искам да го повтарям това. А, просто в смисъл, че го четахме, го учихме и го разследвахме като феномен, който беше специално вкаран в народа, за да тази идея да се вкара, че ние сме близки народи, че ние сме един народ, е, класика, че ние сме. Да, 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 да. да. да, да. А, и там имаше там. Примерно, Ленин, Сталин наш вожд, ние три народи там ще вървим зад Ленин, зад Сталин, за Дружно, другари. А, да, Песнички, коса се смееш? Песнички. Чакай, бе, в нашия химн, не знам дали знаеш какво се е пел преди 10 ноември тук у нас. Какво? Дружно, братия българи, с нас Москва е в мир и бой, партия велика води нашия победен строй. Това ни е химна. Ето ти още. Това е бил третия куплет на нашия сегашен. Хим. И кажи ми, че са прости и че ни разбират в пропагандата. Като стъпваш в София, щом стъпиш, руски паметник, руска църква, това всичко в центъра на София, само в центъра, не отивам даже по районите, по кварталите, руски ресторант Арбат. А, московски беше там. А... Уважили сме. Понеже тук редовно се говори за нашата признателност и колко едва ли не тя е недостатъчна, ми уважили сме и доста сме си. И е, се питаш в един момент ти в България си или си в Москва. Това... Питам се. Много сериозно се питам и питам и моята аудитория. Слава Богу, тя е критична и е на, на това мнение абсолютно по същия начин като, като мен. Това е един много сериозен, тежък проблем за Между мен. Между другото... Той е поколенчески, всичко е, се продължава в следващото поколение и по този начин става пряк проблем на цялата нация в дългосрочен план, но няма политическа воля. Няма хора с топки. Ето, махнаха моча, какво стана? И ги Това... спряха. Е, смисъл, защо? Има толкова много още паметници, които не, не значат нищо, не носят нищо, в момента са съборетини. А грозоти, които се подминават наляво надясно и най-важното, те ти едни неистини. Това е дезинформация да. на историческо ниво. Примерно, братската моби... могила в Борисовата в градина сигурно си я виждала. Е, да. Един голям, едно голямо хуйло, Фалос. да, стърчащо там, кой отива там да слага uh, цветя Се, да. днес? Никой. Митрофанова? Подминава, да миналото пикаят кучета. А сигурно. е, Сигурно, знам ли. Обикали там си. Да е жива Пачокана. и здрава и да. Uh -huh. uh, и като да, да завърша с беларусите, ти знаеш колко още 2004 година и, ко, и, ня, и няколко беларуси даже загинаха в uh, разстреляните на Майдана. 2014 година. Uh, доста беларуси участваха в нашото революционно движение. Както едно време в Османската империя, да. когато е имал а, опити за освобождение, и? Сърби са помагали а. на българи, българи на сърби, в и... момента много не да си помагаме. Да. <laughs> Тогава едно време. И аз знам, че има доста беларуси, които преминаха да живеят в Украина, точно по тази. И не само беларуси, руснаци. Аз имам такива приятели, които тук учиха, ужениха се, останаха и до сега не могат да получат украински паспорт поради тази цялата история. Съжалявам за тях, защото те много са мъчат, защото те тук си вече центъра на живота им в Украина. И наистина, нали, много деца имат и раждат, нали, украинци. воспитват ги и применавават съзнателно на українсьски договорят и като казам за това не си представяш ка вброє на хора след 2014 година применахход вот русский на украски сознателно просто избират да договор на українски разберки колкоеваж за идентифікаці и след 24 аспор починним у станах а приятеле които до да, да продолжава до договор русский сосичкимиах на українски Но нямам. Моето окръжение нямам. Това е един естествен процес. Аз напълно го разбирам и оправдавам. Даже тези, а, които ни го учиха. Разбираш? Със сигурност и вие от тук на сте то, тотално стиковани като национално самосъзнание и е ясно на къде ще гледате. Смисъл травмите са непреходни, така да се каже. Всъщност, интересно ми е как гледате в момента в Украина на предстоящите избори в САЩ. Предполагам, изключително вълнува това целият публичен диалог в Украина? Гледаме, естествено, ние разбираме колко голямо значение имат тези избори, как те могат да повлияят на нашата картина на деня а, и особено на военната подкрепа. Обаче аз тук ще съглася с Зеленски, той, той каза много така по, по човешки чисто, той каза, а, първо аз не вярвам, че а, Трамп има, ние пак, все пак, САЩ не са Русия, нали? И не са приемат единолично решенията от един човек, примерно от президента на Америка, Трамп, евентуално, ако. И това първото, и че все пак тези решения ще привисят цялата харизма на Трамп и ще бъдат приети с трясна глава, рационална. А второто... туми да ни... ми засторнисички се сі, што подсинявва и малко Ттрараммп. сига едное предизборната кам компания, която трябва да са базира на нейто което ше биди узи ниранно на демократј да, на, да. так такъв начин са печли аудиторията ектектората, А пакеме другу след това стане президент. Първво институция институцияите в саашт работят под друг начин те работят. <laughs> Точно да, те много Не е друг начин, <laughs> да. просто работят а, Може би прекалено наивно полагам, че няма как да се съборят тези институции Няма как веднага, защото Трамп така ще заиска нали, да се подминат Там го контролират, просто така е устроена да. държавната администрация Има си конгрес, има си другата долната камара нали? Да, и Зеленски беше казал, че е, аз не мисля, че Трамп с неговата тази... Е,

Който ще. Да си навлече гнева на толкова милиони хора, ако го направи. И въобще в тъв глобалния свят, в геополитиката, да е най-първия лузер президент на Америка, който, нали не може да се съпротивлява на Путина на Москва. Но това е любопитно, защото в същото време знаем за неговия първи избор за президент. Там Русия имаше сериозно вмешателство, доказано. Няма да. ли той да се чувства длъжен, според теб, в момента ще да чувствам, върне малко? И ще да... има пак някаква вариант на отслабване на помощта. А, да, може. Може това да повлияе, затова аз мисля всички бързат да подпомогнат сега. Аз много ме радва този факт, че най-накрая на третата година на войната а, започнаха да осъзнават а, западните лидери и европейските страни, нали, а, колко е важно да се спре това в Украина. Започнаха, мисля, че на някакво ниво да разбират, че войната може да премени на, на техните държави, нали? Има и нещо друго. Все пак да не гледаме на Европа като на. Абсолютно. Ам, ясно е, че това е цивилизацията, но ам, да, да не я гледаме като някаква майка Тереза. В крайна сметка, да. сигурно има едни такива економически интереси спрямо абсолютно. Украина. Украина е изключително богата държава на полезни изкопаеми. Тоест, със сигурност, а, Стария континент осъзнава важността Украина да е в нашия отбор. Наред с хуманизма и така нататък. А... Аз мисля, че ние доказахме вече на целия свят, че първо, Русия ни е втора армия на света. Иначе не щеше да са... Иначе нямаше да кръдат в... не... това първото и второто не и в Авдеевка да са тъпчат и да умират хиляди, само да прихванат едно вече изпепелено село. Нали? Смисъл, това ли е втората армия на света? Mm -hmm. Смисъл, нали? Mm -hmm. а, това първото героизма и смилостта на нашите войни. В... С... Аз сега не идеализирам, защото нищо добро в войната и в армията няма. принцип налі како доброма сходях протезевониц да светлі чистсти хора За разліко у Друсі не да ме надобрите Те а матери Ивинявва кашкам за хора то твака из глежда, то не и те що се чистят благодарение на таво нані да ме найјдобрить. Като свершат ма ум че даге стан не знам пуше пра че. Ама ще почна да лоят из Москва, нали? И да, Смисло, и ще това ще мусква... е края на Путин. Това ще е И ясно, че те губят много повече, защото за настъпление винаги е така, като настъпаваш. Те губят много повече хора, колкото ние. Но ние все пак губим. За нас всяка една единица е навес на злато. Нали. А, ни ние просто не можем да се разхвърляме с хора. Ние нямаме, нямаме, ги този, човешки ресурс. Да ни казвам, че сега, ако няма, будем подкрепени економически от западните страни, просто фалираме. Това също майниуби даговор измените ј даже няко прияттели тук българеме направяхат, забелешка неговор тако чиинирява не така да говориш на ли щоото ти по такивв начин даваш на партнерите първо на купейкате даваш злорадстве на, на партнерорите даваш един ясен сигнал, чи яко свършат хората защо да им помагаме номи ну, со нека са предавате това, казаза мне исскам наш те партнери. А да съмнат розовите очела и да погледнат реално на ситуацията, че само с едно даване, първо да осъзнаят своята си грешка, че докато те мислиха да дават оръжие или да не дават, ние свършихме. Защото ние воювахме не е с телата. Ние е с оръжие. Ние с такова, което може да, нали, да, да напред. И да, не се спира с памперси по принцип. Да. <laughs> Клас. А, супер, аз ще цитирам. Може е, ли? Как да стане? Да? Така е. а, съответно, не може да. А, и сега вече като. Ади, ще даваме оръжие. Ади, вече. вече а, позволяваме да стреляте по Русия. Благодарим, нали, на третата година на война. Много добро сравнение имаше, че до сега Украина и по принцип воюва като един боксер, който го пускат с нови перчатки, нали, на нова арена но с свързани ръце. Да, да, но виж, все пак ситуацията е доста деликатна. Не може м, да има пълномащабна война от стария континент а, в посока Русия, защото това ще застраши изключително много стабилността на всички държави и на всички народи. Така че тази предпазливост аз отчасти и оправдавам. Лошото е, че м, дори тя не може да се обясни като хората, не може да се кореспондира и да се предаде правилно, по простата причина, че толкова много наративи, които са дълбоко невярни, съществуват. Както в българското общество, тук най-долу. Аз, аз имам на как това да не ги страх хората, но аз имам чувство, че няма да се сприе само с Украина. И ако няма по някакъв начин да сега и с санкции, с всичко да затиснат в ъгъла конкретно Путин, световните лидери, вонаташе примени на поширокмашштаке и штаб ирану или киссно војниците на другите страни ше се задолжени да флязатва втаде войнана, само че вечеше ббиде на тях на територј нее само на наш. Със всички последатели, разбираш. Не, напълно ти разбирам. Просто не си представям този човек да го опрежа въгъла, защото там менталността не е с идея Бе, дай тук малко да отстъпя да ми се съхрани народа. Той, има, той не ги брои въобще. Той има неизчерпаем източник на хора, които да пращат да умират. Да. Сигурно вече. 20-30% от брутния вътрешен продукт на държавата е мотива за отбрана. В смисъл, и всички хора, които би него могли е да се съпротивляват, те изкочиха от страната, те живеят в България, това, в Европа. И той е буквално, сега, той е, е си едно играе компютърна игра. Той има една стратегия и в момента едни хора го нападат и той в неговото, в неговото съзнание сигурно се отбранява или пак после напада. Въпросът да. е, че м въобще не гледа тези хора, които са на фронта като някакви отделни човешки животи, той ги гледа като единици в компютърна игра. Аз все пак, как наивно това да, да звучи, аз все пак вярвам в силата на доброто. И на а, знаеш на какво вярвам? На инстинкта на самооцеляване на човечеството. Че този инстинкт в един момент просто ще подскаже на световните лидера, че така не може, не може така да продължава. А, иначе, иначе, ако даваме възможност злото да възтържествува и да победи, ние развързваме ръцете на злото по целия Свят, първо. А, второ, ние показваме, че така може, ние толерираме злото. Аз сега говоря с такива много идеални образи, нали, може би а, прекалено идеалистични. идеалистични, но аз а, го обобщавам това. так таких начин зао ту Тва на істина в войнана не є затерриторія налі се миш на Рсі суша седям осмі или колку там им най... за ресурсі е... Асолютно Има толку земя ти стига земя не і тва даже неє за ресурси ти не се прав. Тва е не є войнанава ге ну ці штото -то точно пораде тази идея което вбита в Пуін в в главата чи белорускі рус украински народва изглежда сееддно тва изглежда э, чие эту мо ту нешто той той да, да. воспреема украски народ като сво мо ту нешто искада э, самах неутмен и той не можажеш да приживе тази сепарация и пырву руската идея на русский мир и самата идея на руски мир и като имперско такова, нали, съветски съюз, той не може да съществува без Украина. Защо? Ако знаеш, защо дадахме ядреното оръжие? Защото се произвеждаше тук, то беше тук по време на Съветския съюз, то остана тук в Украина. Uh, и това беше нали, цената, която платихме, да кажем така, да ни даде тази независимост без проблем. Нали, това платихме дадах uh, и дадахме своето оръжие Ръжи, Пак и поискахме сигурност и безопасност. Нали. Uh, мисля, че това беше нашата историческата грешка, защото все пак това оръжие дава. Преимущество. преимуществу даше даги страхора от нас што примерновроппащеде да страх от нас сышто, така как ты Пях на рав тучкисички в заводе на да вкраина да. и суно аграрна тацялата система налейказами житцтва на това е Украина. Зърното се преизвеждаше и най-много в Украина. Виж какво правят. Като дойдоха в Херсонска област и друго, те извезаха всичкото зърно. Нищо ново ни правят тези хора. Нищо ново. Който знае историята, е наясно как те може даже да предположи как ще действат сетня. Нали? В смисъл, менталността им не се смени. А, и съответно, и, и като култура, и като цяло а, идеология руски мир, тя не може да съществува без Украина. Тя просто се разсипва цялата идея на украински и руски. А защо мало руси? Защо, защо малки руснаци? Ето ти. Това, а което. Това изключително пренебрежително. Абсолютно, което вкарва хората в комплекси, нали? което до сега го чистим, го изчистваме. Не може никак да са. Не, не става бързо, ако искаш да ни е насилствено, нали? Не става бързо. не става за едно по поколенилениетра да се да ми дно покуление макаракото да коетоша биди примерно само в україски училишташ што да стіказам половина учили шта вкраина бяха руско изични Ко койскави хора там треж да, да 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 завышиват учили щето козна естественно съруску центричну що на русский сичку съпосоиваше информацията аз помо тати гледам примерно той ти като не знаєш вще не восприемаше україски що просто ниго учиши той в свободна Украина, независима, нали, даже след тези 2004-2014, не, не знаеше украински и той гледаше новини по руските канали. Скандал. А пак те, най-интересното, те никога, един ден не минаваше те да ни сират, извинявай, Украина. О, един ден не минаваше. Гарантирано, да. И пак това ние също сме тук такива пичове, имаме дори по националната телевизия новини на турски язик, понеже имаме огромно младсинство. Това О. е <реш> не, не, виж, то е да, кратко. 5-10 да. минутки са на ден. Аз го разглеждам като хубав реверанс нали, към, към тези хора. Да, защото те са, са турскоезични, но са българоцентрични, нали, смисъл са, са български граждани. В огромна част от а, бройката си, да. Естествено, има и политически формирования, които пък целят тяхното умишлено ислямизиране. Турцизиране по родопите, но това е съвсем коренно отделна. А това е, yeah. много... Аз буквално преди да дойда в България бях на форум по националните младсинства и представях българите в Киев се провежда от... Имаме такава държавна служба по етнополитика, свобода на съвестта и религия. Тя се подчинява на Министерството на културата и съответно нали, беше прият закона за националните младсинства, новия закон, който е, трябва да бъде прият по пътя на евроинтеграцията да на Украина и беше прият много бързо по е, молба на на самия Зеленски, защото нали, цялата да се подпишат поредните нали, документи, стъпки да се направят, тря... есть, мога, могат да ги правят там 2-3 години, а могат да ги направят за половин година. нали И неговата беше идея, той, той форсираше тези обстоятелства, да могат бързо да го приемат. И нали, аз участвах в преговорите на този закон, като го приемаха едва. Искам ти кажа, там имаше много дискусии по повод въобще този термин национални малцинства. Защото пак комплексарско иде за нас мълценствата е нещо обидно, като последствие от Съветския съюз. Защото да бъдеш мълценство, беше да бъдеш потискан. Знак равно. Докато този термин е общо приятен в цяла Европа. Mm, и товае термина с кото те саползват, на лес ми Европа саполза и което зна ако си молцинсто си уникален, а не, а не си путиснат разбирашли. Е тази зблискани на разбирањето на едини съш термин стана налей гулям проблем, Бвално на началото на закона как, как даго да наречеш И сига у нас пишет така националално молтиннство и в скобички спільнота. Като национално общество, така. Община. Разбирам община. Те, разбирам те. Българите признати ли са като младсинство? Да, Украина? да, естествено. Най-голямото. Да. Най Едно от най-големите, да. В държава 50 милиона, не е ли най-голямото младсинство беларуси или руси? Не, не, не. А, не знам. Глед, э, Руснаци, като такова, като етническо младсинство, практически не съществува, защото това са русифицирани украинци. Добре, но все пак да. да ги наречем, ако те си чуват. Да, да, простанция. като малцинство, но сега те ни са викани на обсъждане на закона и ни са викани като представители да. на етническо малцинство. И искам да кажа, че. Кой? Ние имаме около 100 и няколко признати национални малцинства в Украина, които са всъщност, аз бих казала, по-бързо по диаспори, които са съвремени по-трудови, по, е, като студенти идват на сами устава, там примерно араб, от арабските страни, нали. но все пак те са част от украинското общество, те остават, имат вече гражданство и са вече раждат деца, нали, внуци и така остават. Единствено кримските татари са признати като корен народ. За признание на корен народ трябва да имаш два, два условия. Едното е да се сформираш на територията на, това, на тази държава и да нямаш държава-представителка, нали? И по, този, по тази причина гагаузите не могат да бъдат признати, примерно като те от едната страна, те нямат страна, която да бъде... Като кюрдите в Турция, по-скоро самооценство в друга страна и до там. Но пък какво дава просто признанието като корен народ и дава възможност, примерно татарите, като преминаха особено от Крим сега много, доста ги има и в Львив, и в Киев, и просто един ден ще свърши войната, аз много така те имат доста много ресторанти с супер яка храна, винаги пълно, препълнено даже по време на война. Не си представяш колко вкусни и много приличат на българските госби. Това Сърни. само не го казва, понеже в Македония има опорка, че сме татари. Не знам дали го знаеш това. О, Боже, да. да. може да може. Нещо слично има, между другото. За друга. северно македонците ние сме татари. А, окей, това е на, на филм още от а, така югославско е. време. Да, много е странно. E, начи да и те имат наши те гюзли мечки и тези питеньки миленьки, аз не знам как всекеги каза по пра, различ теги правя с самочи теги правя там и са смесо и с чебурекм казат Да доста вкусно. И татарите примерно иматожст на официално ниво да ползват документацията на татарски език. И това беше също прието като възможности да се запазят езика, защото те просто э, нали, също русификацията тях докосна доста дълбоко. И те бяха на момент изчезвани практически. Практически това беше само стана в книгата, в книгите, фулклора, нали, и а, сега благодарение на културата много се повиси значимостта на татарск, език като цяло, защото, примерно, Джамала пее на татарски език. Доста песни. Тя побеждава в Евровизията нали, с... Е, само при, при, припевалем беше на английски, останалото беше на татарски език. Добре, да а са живи ще... и здрави татарите, ама да си говорим за da. българите в Украина. Какви da. са техните правомощия, Как гледат на тях украинци към българи? Твоето усещане какво е? А, първо, е... докачи да само ухлеття годін ска пристигнах Київ по принцип українці і два започнага до да открват чиїма был верНкаде там далечна Адесьска облалей този... безрабапндкс географ в Така на бутансички странми зграці на лесми саз умото селу. 20 минути до Молдовската граница и 20 минути до румънската граница с кола, да. И 200 км от Варна, горе-долу. А не повече, Айде, но е 250 км от Одеса. От Одеса. А сме Одеска област. Разбираш ли колко в географски сме разкъсани? Нали, Смисова, Ти си на на географ <сък> да, абсолютно. Как, как, както е хубаво да си го казваме <сък> да, да, да. тук. Ама така е. Но аз някой път ми, ми харесва това чувство, че аз съм някъде толкова на края на света наистина. Е, поне няма да те стрелят с бомби, предполагам. На село. Е, в село, слава богу, нямаше и до сега и надявам се да няма да ни си харчат скъпите ракети на нас, нека да си ги харчат на някъде друго. И много ми е спокойно там. И селолотомее на бриги на нагуляманто езеру в Украина. Кето сышту до сига даишш кифе да, да питааш примерно аз многу пытяпитах просто, аз твагу имамо пита някаво играева има энтузиазмат как оценава в таксижикам, А ви знате ли ко е нанайгулямото езеру в Украина На ги поддиграм <ріпо> Е с смесел какво, а макво. А, не знам синевир каза тупакттова в планіните то да. малко езерце да. просто долбоко в планіните но известно щото има туристическипоттеки казам не -не -не. казам а викаже да знаєте що okay. тва география седми класка казм к хо запорчуват завапершли Ти си някакъв местен патриот, очевидно. Ама просто, аз защо ти го казвам това? Защото нямаше. Първо, пътищата бяха разбити. Нямаше логистика направена нормална до там. И има още един ам, минус, който изигра като минус за нас че е, Одеса и всички спират в Одеса, никой не отива по-надълбоко в края. А дали не е това заради българското малцинство? Не, това е заради морето, защото те идват на море.

Uh, от Европа, между другото, имаше грант специално разработена патека, туристическа патека, така се казваше uh, патека на вины и вкуси, и вкусы, нещо такова. Да. Аз ще гледам картата, докато те слушам. Да, да я покажеш също на зрителите, ако може. Ще, и, значи, ще изкараме, да. uh, Там uh, и те хората от Адес, да разбираш, които живе, Адесити, които винаги живяха в Одес, за първи път започват да пътуват из региона и да виждат колко е уникален. Uh, нашия край е най-мултикултурния край на Украина, uh, където живеят моносела, примерно, българско село, покрай нас Гагаузско село. Сетне, покрай нас има uh, Липованско село, което са етнически руснаци. Само, че и по религиозен признак идват от дълбочината на Руссата. А, Измаил е някакъв голям град. Между Измаил и Болград е моето село кринична. На брега на най-голямото езеро. Ето. А бълград е кръстено бълград... на нещо българско ли? Да, там има две идеи, как какво означава, но едната идея е това, че е от българи, затова Бълград, и е, българ, да, нали като от руски. И съответно е същита така като духовната столица на, на българите. Всъщност ние с, ни с кинофестивалът също тази идея промотираме като духовната столица на българите в България, с реалната столица на България да ги обединим. И нали? затова правим две издания. Един, едното в България, другото тук. И от тук нататък ще е украино-български проект. Съответно, те откриват, започват да откриват. А, молдовски села имаме там. Албански села. И като казвам молдовски, имам предвид, че просто хората там. Псі говоря і живве э, сам на Молдову, на, mm -hmm. на румынскі языкк mm -hmm. <laughs> Звиняв Іветно э, налі между себебесі і зіка на пштуване э, на малцінствата между сесі там ерус э, язык. Да. а пакс сло історчки Ну а помні кото баба що то до 39 година даже до 44 година э, то там беше под румынні тозі край И, і соответственно бабами со здяду говорих румынський много лошу русский і бабок отходіше на пазар до да прудава фізмаї или в Болград на пазар до да прудава нашся там фрукції полулувені знамсікотяма виммамен договори сосклієнтите на русский защото тя ну, лошо говореш. А то всъщност случая с молдовците е такъв, че те са повече румънци, а пък са били настройвани да стават руснаци ли. Каква беше историята? Там историята там... Молдовското княжество, Молдовска, Молдов, Молдовската република е в с, беше в Съветски съюз, а пък Румъния не е. И М -м. те бяха, Молдовците са много русифицирани. Те говорят руски практически всички. Точно това исках да кажа. Да, но а... генофондно са по-скоро румънци. Като кръв, нали? Да, Това искаш да кажеш. Да, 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 да коту... Там дълга история, защото те бяха като Молдовско княжество, сетне Румъния, нали, прихвана инициативата на, на, този край. И сега, честно казано, ну, аз знам, че всички молдовци имат румънски. Не, всички баш, но ну, имат румънски паспорти, така че много тежко да се. Аз въобще не знам на каква от тима пита за националната идея. Аз винаги си мисля на каква национална идея. А стои Молдова, не знам, защото имат си Приднестрови, което си паратическо движение на э, сателит на Москва, имат си Гагаузия, което е също много страшно образование, като страшно за Молдова има предвид. Ако Мария Санду Мария ли беше, да, э, президента на Молдова, э, нали взеха такъв проевропейски път по принципи, сега заедно с Украина... Нали, са на пътя да влязат в Евросъюза. И аз не знам на колко осъзнават лидерите на Евросъюза, как е важно много бързо Молдова да се вземе под шапката на Евросъюза. Само поради тази причина, че Но ако не, просто Русия нали, ще. Но какво интересно Но... има там, то това е въпроса, понеже Молдова е изключително бедна, бедна. страна, може би най-бедната в цяла Европа. Да да И што това важно империяа как соградина ли Светски Сюза как на какоше согради на прихваш на народе И на показам тази война замен не война. Тва геноцид. Неговата цел наздані уничтужи като держави, като народ и като образование. Тва не є война за земей. Асолно не това. И Киев за три дни, както те си го планираха, това беше или ще ги под, е, под себе си, т.е. ще станат окончателно наши, в всякакъв смисъл, политическо, или ще ги, да. ги уничтожим. И сега върви реално война на уничтожение. То в главата на психопат няма как да има някакво голямо рационализиране Абсолютно. или пък емоционализиране. Ето сега примерно с удрението по отец, нали, което е гражданска инфраструктура, което е absoluten Terrorismus. Защото човекът, е, като ударя по станцията, разбира, че, защо е ударя. Като да остане цялото население без ток. А по детски градини стреляха. <сълък> да, стова, да. Но, аз сега е казвам, е по... защото те удариха тази трипольска станция, която беше много важна за цяла Украина. А, и която... Е бл... По причина на която сега не знам как въобще ще бъдем, ще зимуваме. И без... Защото почнаха сега през лятото по а, така лесно... В смисъл, графика е по лоялен, там примерно има повечето свет, отколкото няма ток. А пък казват за зимата, че ще бъде напротив. Защото ползват се вече и, и, парно, и повече се ползва тока, и, и, а пък няма ресурси откъде. Не знам, може нещо ще измислят още до исента, защото няма да успеят да, тази станция да я поновят. Аз чисто като страничен наблюдател, леко наивен, съм си представил как всичко свършва с една голяма стена, и украинския Моята народ. мечта. Така ли? да. Но може би трябва да прежалите два-три региона и две-три области, понеже колко е възможно да избутате руската армия? Аз не си го представям, честно казано. Просто вече е война на позиции, на окопи и много по-бързо би свършил всичко, ако си кажете ми, до тук бяхме с тия, хубаво, слагате стената и уния вече си живеят там по техния си руски мир. Пък вие в Европейския съюз, НАТО и така нататък и просто да има една голяма стена, малко тип Берлинската. Mm -hmm. Какъв е другия вариант? Аз изключително лъишки разсъждавам. Да. Но ми кажи ти какво мислиш. Защото а... то няма правилен тук. Да. Той няма да отстъпи, вие няма да отстъпи. Гледай. Като размишлявам като цяло. А, мисля като теб. В смисъл разбирам, че. Защото аз лично тези региони не ми е жал. В смисъл, те винаги бяха ментално близко до Москва, нали и там. И там доста сепаратисти вече 10 години живеят под влиянието на Москва, под обличването уб на руската пропаганда. И там толкова с работа трябва да бъде, евентуално кога ги върнат, толкова с работа трябва да бъде направена за борба за техните музици, за изцеляване на, на тези хора. Че аз не знам, колко още трябва да мине усилие за сметка на нашите животи и а, години, ние да посветим, да им служим на тях, да ги върнем да, нали, при нас като цяло като народ. Да, да. А, което за мен аз се питам много често, искам ли аз това, лично аз, примерно като всякаш не. Обаче аз като бях в Херсон, като снимах моя филм Писма на войната, сновну в автази бригада,ка дето аз говорих са с хлопета те се усновно Херсонска област Ика гипитах за мутиваацията какво ви мутивира да боте тук изхладц тут э, Нищо хубаво няма във войната. В тези окопи аз даже не ми беше толкова страшно бомбардирането, макар че въпреки това, че колкото писахме интервюто, толкова а, някъде гърмеше. Христи нещо. Да, гърмеше гърмеш. и аз сега подскачам пък, а, нали? а той спокойно, спокойно, това е далеч, те вече по определят нали колко е далеч от нас там. Да, да. А, и аз а, вече каза, а, така мисъл в главата ми дойде към, ну добре, и те тук се намират, те са професионалисти, аз се доверих на тях. Аз ми стана спокойно в един момент. Вече не реагирах на тези взривове. Обаче, което аз точно не щеш да мога да претърпя, това е студе. Това беше ноември месец и аз просто за една чаша кафе и да се стопля бях готова да продам всичко, което имам. Нали? Смисъл да дам нали, Цялото себе си, като в робство, само да ми даде да се стопля. И аз не знам как те издържат това. Абсолютно отсъствие на нормална хигиена, на ядени, на храна нормална, като са на задача и на окупе, Нали? Ясно, че те не са винаги там, те са ротират там. Ясно, че има и нормален живот там, колкото може да бъде нормален, и нормална храна, обаче все пак това са много тежко условия. Което те. пят ради една само мотиваации особ у тезі в уницці кото азбях притяг те каза ква дополнительна мотивация не тряба это там видаш ляазбе Херсон каз... там шли алешки през антоновские мост вече окупра нари территории і по принцип левия брякали на ти Херсонсьска область каз А сме там дума дума я стугава, се сетих и си помислих, а да беше моя дом там. А сигурно също ще да и да, да стана войника, аз лично като жена. Защото това ми е най-голямата ценност и всъщност аз така свършам филма. Аз не мога да го обясня това. Аз не знам как има ли думи, които да обяснят а, а, защо толкова обичам защо толкова моето село. зашщ толкувае важно заменто дастои да биди у свенсички тези на лечи там коренитеме саживити така ната так и единво ниниккото от без арабј был гарен тойј казва ако нямамастанне да мо дом без арабјку нямама да го има той утивва то ставав у нік А що той каза за тугаваця бяха на Николаї і Миколаев і те на предваха кому де той казаваазбеше страхи от змене острову тазі страна можааха да прихва на тудіско облас ногулеку той каза Аку за кубе мо домбі сяс не знала како да живее той гуказа за тва інтерв'ю я згучу ноногу близку за себе сикату иде і я смісля за што ста лесну жертвам чуждзіте думаве што не само налей Но э, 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 дэ, Еде да се сложенно тяхнут ум'сту і розберчи ійкам да са вверну сікам то зіом да даога да са в вирнана ти. Ош єдна от мотивації тяку приказну звучі даже чи з спасявами своє народ, щото тя зівоніці казать ні ді окуппірахмі Херсонська областсть і не видях какого у стаяхах 16 след окупації. Той е казва най-малкото дете, което беше изнаселено, е само на три години. Аз към не, ти не може да бъде абсурд, няма как, нали, в смисъл това не е човешки даже, нали, как. Той е казва, това е фиксиран в протокола, нали, смисъл случай. Казва, каква още мотивация трябва да имаме ние? Ние защитаваме своя дом, ние ги викахме тук. нямаах ми мотивції доої ната тенідиха я затувані знам много лесну рассаждала така отстрани политкі лидери амаді да дети вечите региони довершена ли щосички сумху не повярвать ви сумхте дауш за война они живе мне я с... Много се сдържам да ни пиша за това, да ни сеям отчаяние на хората и на аудиторията, но аз ще излъжа, ако ще кажа, че аз не съм Не си представяте колко искам просто да ида на море и да не мисля за войната. Аз даже си мисля така дума, добре, ади мога да ида в отпуска лично аз, нали, защото... Всъщност, не съм мъж, нямам ограничения да излявам от страната. Аз мога да ида. Но аз където да ни ида, се нося войната със себе си в главата. И аз не мога да почивам по този начин, докато там, ог... моята страна е в огъня. Не си представя колко искам да няма комендантски час, който тук, като даже върви и гледам 12. пирука тамстанях на Боже нету на душа жива хо ви кумендантский час про веселе на ли у нас иевникога не запиваши а свеч забраях как тва бешена ли сме а забраях каквабешевече ви на забраях себе си как как в обях предив над не нужтя из они ча 3тре Часо се са, са прибирахме в къщи, ходихме на различни шоута, концерти, клубове, не знам си какво. Това свърши. не мога да кажа, че э, хич няма никакви развлечения, има ги, естествено, работят заведенията, но е много ограничен формат. работят само за яден не за храна ли няма дискуки указ свечи не ходят откештами чухчи маня таки закр закр тип коитотар не партто там тефляваду дванай мог да изляза сми важно туда не ходят пу бункер може който на кого и даже ноаз бях ден музкален на фестивал които сопровед што много такого інформат представіся іді звезда та налі купіха білеті січки хора іця треба те купиха зараді тазі звезда і спеє налінука А тяж што ми злеззі на сцена та і започва серіяна і всічкипринусп сікоє така разберли і идти просто на повин живот но на повин живот ед такого сешта да, пву от буваш синдрома на отложение живот просто гунямаш веч и даже на тазполвин ято се ти, ти живеешь толково полноцено кактога приди да да. И на истина наш разговор на мото приятилка ту те правят впечатление, чер рассказываем потятя абсурд ви кого говорите за кого говоримим примерно ну там имаш се техника имашняка там ссптенни паррикам Бока на някую каде лежат налейкадеса гима каквостава налей какво, на лі, какво техника направя так у ней что со смен стани тамва при... норм те наш ти разговор там примерно сиди са, на кухня то смо пряятилдно сомаж имдно детейтя из повтору то детей каза азгу, азгу нали му казама де да направим в то ди детей нали те та така много интересно го казать каза ти дапуниш повее корени на та земя и кута вземмат щоото сига сигурно сі тойщеди кута вземмат аз да достану да и ккушастане няшо со стебе аз до да стана съ две деца а, да бдат и 2 медца от единшта той оказава абсурд какше в лишь и живава соредцакуе нето со, не со сметоказказ Ама както еддно такая две <гадзіць> но, э, нештаза, місілча, міслиш, Тось, на ли смысл асиском этига активно работают по вопрос но и ти за таки нешта за коитога пред миселчиша мислиш на ли то есть А да пиш на три годни и на 4 завештание на ли как завет щото э, <гадзіць> не знаешь кого буде и твоя Това е, е необходимостта, не е нещо, което там просто като опция и има. Това е необходимостта. Докато те слушам, все повече ме яд на нас самите и все повече се дразня как може да сме такива тапаци така да се подвеждаме по е, кремовските опорки, да се оставяме да ни внушат, че това, че участваме в най-силния отбранителен съюз в света, НАТО. За това, че да сме устрани. равноправни членове в Европейския съюз. Ние по позволяваме на някакви хора да а, по поставят под съмнение тези неща. Това е стра страхотна привилегия и страхотен шанс. Ние да имаме спокойните животи, които имаме в момента. Да, най-бедните сме в Европейския съюз. Имаме естествено сериозни проблеми като всяка държава. Но нямаме това, което имате вие. И това е супер показателно. знаеш ли Е, още? Аз като майка а, гледам на детето ми. Имаше 9-ти клас, а, праеха след 9-ти клас абитуриенски бал, защото някой се след 9. И той е такъв мал по-ограничен нали, формат, така да кажем. А децата танцуваха като за последно. Я така сидя Ааз даже тетанцуват показ ми саплаче що тукам теож ти на тази вызраст Господака направ те, те наполни не разбиратка вся жив то вопреки тваче абсолютно са наясну мо такка особенно що тя, тя приживява някоко бомбардиран са сменки А по-бу убежиш не ош ти не узнава ме цялу ту влияние на травма такое то ще направи войната на На де децата в момента. Само на децата ли? Не само на децата, но там е най-тежко, понеже детските травми да остават следа до края на животите на човека. Войната е едно голямо разрушение на всичко. На личните животи, на здравето, на сградите. Тези видимите разрушения, като ние виждаме, ето тук е паднала бомба, ето да, последиците на войната, ето са. ні толковаще не види коjeто не видимо по принципі щото ПТСР тазі постравматичен синдром той да. на наступпі като свырши всічку като започним само да сознавами а с смеляні даже не успявами не разбільшши от погребення на погребеення от погребення на погребені даже не успявами да у сознаем і даги уплачем тезі наших родних орган Ти загубілі у роднині А за закупих прияте ни толуча когато се радваще нямаш ни ту син ни ту братшта Аба, ми на вече пенсионнозрато на мобилиционно взра и така че направуци семейто нямам загина войната Казам ти този случай кото се срадваши сище слив нямаш син А віп, пряты, бомби и лю У твоє не действия то един от ти от мота улицаклано то. Башна... Э, да, то е башта на ни си прияттелх ми паучили, што што нали, на учили щото налей научили так отходиш сечки са запознаваш много добря, Ни още снегу прияттелх ме ну, така близку.у пред на виши цтня самахнах уцелу на лесси цэд... Ну ну съ вижш имаш си приживя на опыт И то е башта на кат намота даштеря на Соученикучен вдин класс И ти представши се за почва, абитуриенския бал е с официалната част, с химна на Украина и с минута на мълчание, в която ние всички от класа нали, ставаме на крака, почитайки ние някакви там герои някъде. А точно бащата на едното от момчетата, които стоят, ето казваме, на стреха. Сред децата. Uh, Ясното вам мче мисля то об гриженно сига с любовю и особно внима от учитеите надям се то сегани чувствания какво налей теммление сестра му се грижи за него. Убаче по-воззрато убачаас мисля ти тази раммашшего гони сетни И открваха плаче на башта му, като герой и моета катя рассказывава, че просто ца от учили ще плака. И ведь х тези плоче се редит една до друга щото вече достау ницют само однашто в вселу загинаха. Имам приятеле украинцико и то загинаха, всту кату ви нити. Слава Богу, нямам приятеле на които да падни бомба и ти да загинатт. Само познати така далеч. но ну, смисъл от в, цивилните градове. Но истината Не, е, че войната се отразява на всеки украинец. Очевидно. Абсолютно. абсолютно няма вече близкия кръг на всеки човек. Няма такива хора, които да ни, да ни загубят. Имам, имам във филма, го снимах неговото погребение на Едуард от Болград. Музикант българин, който пееше на български, даже в ТикТока има Сериозно? песни български, на български. И е, отива тъпиш? на фронта и... Да. И са кива. А, аз съм потресен как тук продължава да минава този наратив ама ние сме за мир. И ти като го видиш, че той е, като го казва в същото време визира руски мир. Абсолютно. Той визира украинците <сък> да се предадат. И като си за мир, накарай го диктатора да се разкара оттам. искренно икам да ми покажт как се правят озимир се спампер или как ти казаш Как се праве Некада не покажет А се искренно икамм някода не покаже ози дажат президент в Киевтехен то тва мир и да мил то... да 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 Ни да исчеззним като държа това е тяхнутто желание Ни да исчеззнем да да разбершли пак врештам се до фолклорабода или смрт което хем за български вярвам ген. е много важно. За украинците наистина свободата е религия. Не знам как... А, какво... Смисъл, а, няма да се предадат въпреки цялата умора, която сега съществува. Въпреки това, че наистина хем са уморени, хем тези... А защото войници вече не останаха. Доброволци също. Няма, ги свършиха. Няма такива хора, които всички вече отидаха и кой загина, кой още продължава да воюва. Това е много тъжно. Сега останаха само такива като мен, нали? Артисти, такива... Някаква мобилизация, ако се направи в Украина... Ето нямам... сега тя тече. И, естествено... И всеки човек, конкретно мъж на хубава възраст, на млада възраст, а да не е на преклонна възраст... Детородна. На детеродна. В смисъл на детородна възраст, на когато може да роди деца, нали? Окей, но всичко отива натам там, така ли? Примерно да. аз, ако бях в момента в Киев инфлуенсър, нямаше избор, в който аз да се спася и трябваше да отида на фронт. Има, така ли? има, има такъв избор, какъв? Значи, кой, кой ни подлежи на мобилизация? Инвалиди, които имат медицинско показание за това. Значи, хора, които се грижат за инвалиди, васож быть ін на, няк... на майка інвалід і -то... то майка інвалія да будзепре определенлена група інвалідку то недвижима примерно там, или не може без вторчек.Щ ме інваліну кото там седала примерно там, за покі і болеі, чкає самообслужва се, налей. Сетне хораногу дені башті. Не подлежит на мобилизация. Въпреки това, че много много детни бащи от моя познати, просто отидаха доброволци. Какво значи многодетен баща? Който има три, деца, три и, деца и повече. Да. Е, но, пак ти казвам, но знам просто много имам познати доброволци, които имат и пет деца, и отидоха. Нали? Но те отидоха като доброволци, в смисъл, те не са по призовка. Нали? Не, са не, не са на фронта ми помагат нещо. В... На фронта са имам на фронта. предвид, че те не бяха а, повикани от държавата. Те сами отидаха. Разбираш ли? Да. Като доброволци. щото uh, те не щеш да би от повикани у др держава да ти като имат повечу традицица Ссетне uh, о един uh, и о един вид на спасявані от мобилизаци е економіску бронирані на uh, критичка інфраструктура Това са там портуви струителни компаії механик примерно или Данерчивоето управление решава когогода брунира mm -hmm. но сигаво играє ногу зла роля в просто говорих з б бизнесмени ко ту им от примерностру на компа или, или там ссытіферриботливка і сакчакойто просто mm -hmm. не знаму как над гулям у значение закрає наше щото единствее способ на измыквані на назирную на ввсчку на страната на стоки по вода предунова. А uh, То uh, те дадох, сега по закон трябва мога могат да бронират само 50% от uh, хора на мобилизационна възраст. Тоест, и ти трябва да решиш, кои тези, от тези ти, примерно, ако си управител, кои от тези ти бронираш и оставяш. Yeah. ти разбираш ли как играеш роля на някакъв господ за тези хора? Кого да оставиш? Кой е поважен? з фирмата ке номи например на той каз целите 100 метря вмисел не може фирмата до работе не може фери бота до работе без стотоцентна на хора. И когато ти кажа, затова казвам, економиката е съсипана. Има даже за културни организации, които извършват грантови мероприятия. Аз сега, примерно, съсети не знам ко да правя, защото нали, от НФЦ пари от това екипа, технически директори, другите, които трябва да извършат кинофестивала тук. И това е голяма работа по културна дипломация. И аз без тях просто няма да мога да го направя. И то ни се учи за два дена нов човек. Не знам, ще видим как, как ще го направим, защото има, има голям шанс, аз да остана без тях. Добре, аз ако бях влогър в момента в Киев, със сигурност ли щях да отида на фронт. Естествено, и които гледат, ти си влогър или. Знаеш колко кинаджи отидаха. Фърлят камерите и отиват, спират. Е... Но ще бъда принуден. Това ми е мисълта. Няма да бъде пожелателно. Това а, значи има, не, мобилизация. Има, нали? две. има два варианта. Значи, единият вариант ти чакаш призовка. там каде тут апратят. Може ли дакаже част никам? Не няма как дака низкам твояво так конституционна задолжение налей по конституции давоваш. Но no, іма возможностьпростук а завис на пак чвешки фактор на киввку командирш сападніше ту примерно един мой познат ту беше наджи. E, самоли минасикоучен там теминаватт 1-2 меца обучен тактиско поведение там се найопщите барруучен и после приценява дае праща Да ли? и те го питат а, Кво умееш да правеш Е той казамааз цяло живот съм бил оператор нищо другу не умее сметок Не, не, пар... не наколказа. Отиваш, имаме там... Тък му имахме това пак на някакъв въпрос на късмет, на, на човешки фактор на командира, на много, много такива фактори има. Он и те го пратиха и той работи сега в Гур. главноето управ на, раз, на разузнавание то и с нимякумяна на, на, на плен на плените да. войниці, нали, на но... дати ходят коту те ходят до фронта и назад ну както я сходишьту журналист да, смысла, разбирам, разбирам. и мои пресс-центру где ты можешь сосво это профессионал надейну да будешь пулезен на армия чтото армия то не саму штурму выкинули да, не са да, саму да. Войниці, в уницкуто сидит в укопа твоя И е логистика, това е строителство, това е преса, това е, е разузнаването. Това... В смисъл, доста много има... Ако нас ни нападнат, аз ще ходя с камера да се вдавлогвам явно. Абсолютно. Това, сигурно Та, няма друго... какво друго да правя. И ще си най-полезен там. Или аз подкаст мис... от някой коп, знам ли? Абсолютно. Аз <laughs> си представях вече това. <laughs> Между другото, много ми прилича на нещо такова. Викаш такова, напомня леко на някакви да. разбити разбити останки от Мариупол. Да, да, да. Аз искам да кажа, че тъй като нямаме възможност да се разфърляме с хора, защото просто ги няма ми, всеки един нормален командир, той най-първо ще се сети за това как да оптимизира процесите, за да може да, да направи тъй, като всеки да бъде най-полезен. В штурм отиват, фърлят най-повече тези хора, които нямат определена специфическа професия които са там, примерно, ако си тракторист от село, е, свободно ще станеш много добър танкист. Така го преценяват, разбираш ли? това е интересно, да. Е, Всеки му своето. Да. Ако си там, е, примерно, знаеш колко кинаджи станаха оператори на дрон? Защото просто умеят с дрон да варират и те не им трябва много време да харчат на И си получават възнаграждение за Абсолютно, това. Абсолютно, те си имат заплата, даже бих казала тези, които са на първа линия, на нулата, както ние казваме, т.е. отиват на такива бойни задачи, а дрончиките това са тези хора. А, то те имат доста добра заплата, там има около 3000 евро, да. Да. Което за, нали, сега особено с тази безработица по време на война в Украина е доста добра заплата, защото останалите заплати в цивилните са много малки и даже вече отдавна е този проблем, че хората и жените особено започват да мигрират не е, че ги и страх от бомбите, а просто елементарно да се изхранят семействата. А защото или са вдовици, или са вече загинах илимже са там или пример са принцип сами или или Оже им састяхну нямаматка де да работят и те утиват може не мог да излязат изляват те и те взиммат има таки достату в мото обкрыжение които просто утиват кого пра утивам полше даработ до нямаскоа да Свая пари Да. Става все по-тежко, затова ти казвам, че умората, да, как аз да не съм голяма патриотка и разбирам колко е важно за моята държава, аз да съм там и да правя голяма работа по... інформаціното пулей така ната так и са скультура такато инструмент и като рыжи аз разбирам чи аз някопет чувствам чи нямутка де даваля сила нямутка де даваде вярара няма ткаде давадя пак пари налей което сышту ми даваден вид са заислям може би подобреды да просто ня кубик но є на работа някаде в Европа да се звадде парш само соответственно пак за грудите на които са вече на възраст, нали, с болести и така нататък. Да, е, детето ми, то живота върви. Тя никога няма да бъде повече. А ти си семейна? Аз съм, не съм жената, имам дете. Сама а... аз съм, аз съм майка, която сама възпитва детето. Да? Разбрах, да. Де, Тоест, нямаш... Бащата е лишен от родителски права, съответно той е не приема. Разбрах. Но щях да попитам да. дали той е на фронта. Не, не, пфф, такива хора не са на фронта, той избягна нелегално от страната. Това се определен тип. А какво ти е мнението за украинците, които дойдоха в България веднага след руската агресия? И какви са тези хора, които са тук в момента? Това богати украинци ли са? Не, въобще не е задължително да са богати. Гледай, има пак различни. Аз защо моля българите, моите приятели да не съдят веднага? Защото ти не знаеш, може този човек е инвалид. ту свободнуні нам не, не подліжи на мобілізація со соответственноно той може да или гледа за інвалід. При знам такийдин мойзна са смайкаемна. Тка ня утіів іпанія накрає, на що то майка інвалі то званську гур. І ми такі модях ми такі висі вадят фальшиву затува то но закон за мобилизація койиторяда пунувидан да да пуновіш і медицинска такмісіяЩ саправед повторні медицинкі коміії на тезіку і тусі направ інвалиднуст след 24 февраарі і я смеся тва м многогу справедливуветно суно налі тези кото получиха фективна інвалидност налейше сняття те інвалидностті і пакше буду мобилизира сига. аз има още част от хора, които пак не, аз бих искала просто да ни обобщаваме, защото различни хора има тук. Има многодетни баща, които, бащи, които със семейството си се излязаха насам. Които също ни подлежат на, на мобилизация и са тука. Така че те ти не са знаеш. по правилата, т.е. Да, те са по правилата и те са не мобилизация. Съответно, те са свободни в предвиж... предвижването. А богатите хора останаха ли в Украина генерално? Естествено, естествено, ма бизнеси даже се откриват в Киев, се откриват нови ресторанти, да разбираш. Аз за мен е... наистина, аз някой път мисля, този народ е луд и само поради това, че е луд, ще победи, Просто няма <сък> как по друг начин. Аз гледах някакви кадри от Киев преди време, може би един или два месеца и гледам тротуарите, те са наредени от Софийските, бе, човек. Тук, като се разходи в студентски град, не ти ли прилича на Херсон? Извинявай, аз... Как? Нямам право да пиша за това, защото не искам да обиждам моята аудитория, българите. Но си го знаем, да. Не, аз... Знаеш ли, какво казвам на... <ръква> Ей... Кажи, го, айде, давай, заплюят, кажи го, давай. Ти видя ли вратата на президентството? нашата врата. Е, там, където се влиза в двора на, в агенцията на българите в чужбина, на НФЦ. А, говорим президентството, българското да, абсолютно, президентство. Абсолютно, да. вратата. Да. Врата. една червена врата. Аз ще дам снимката. А някаква разбита ли? Ужасно просто. Ние такива даже при кокошките нямаме, честно ти казвам. В село. Не казвам за града. Има кива шеги Українки т тека ваха наам, првите дни и казваха, а тока Пін вече ешили Да То вас сеги които ходят при нас вкраина. То вас аз щото ходи ходят често на само, аз могат даго сравняам. Якам дакаже, имма едно една представа за столица, как изглеждана ли И даже повремна война. цветя наредени, навсякъде е изчистено. Навсяк... Аз мисля, това е даже още по-голяма нужда имаме в това по време на война. Yeah. Това просто е момент от стария живот, който ни дава, че ние живеем. Ние продължаваме да живеем. Ние няма Сигнал да Сигнал за нормалност. Абсолютно, да Абсолютно, да. Това, което ни държи, може нашото куку, да ни иде някъде, нали... А, Може и българенни чувства този. <тас> та зи нужда. Ну устави вратата, тя иска паринали зам Замяна, Ззежи за се подиграва казама. А ма няма бяня пар ли зас смеем пак, за спртельте пака казам А ми не можемде спората откраина наберем Паовмінним да ратата, що не всяке петка ти двами като бъл гарів чужбинна Ни у тварем на ми рамде да, у тварям налитя Гговор просто... за враата на президентство Да на зданието на президентство нали, на гента наългар чужбине там НФЦ -э, то Миністерскитраге да. И я казавам за Значи за, за, тази врата. Есетния за тези тротуари. Също. Много а, са ни нали? Такива ужас, нямат. Аз, аз токчета си начупих тук да ходя. Кам, ужас, не, аз след а, някой визит към ние маратонките е най... Идеалният вариант за Ама, София. Интересна, в интерес, истината, и аз съм цъкал, да кажем, в а, Западните Балкани, наистина такъв с извинение Кенев, като тук на места няма. Тоест, да... само София е така. Не, генерално сме изключително немърливи на ниво инфраструктура. Под немърливи визирам не граждански активни да наказваме хората, които допускат това нещо посредством mm -hmm. своята корупция и тези обществени поръчки, които в 90% от случаите са вреда на обществото. Пак не знам, въпрос се мисля и на ментално също, защото украинците ще ще да изнесат вече кмета отдавна. Да беше. Това такова се правил. опитвам да кажа. Да. Просто щеше да го изнесат с един протест, а така с вилата да го навилят и да го изнесат. Ние сме страхотно миролюбиви, вече до апатия, вече до това Прикалена не е нали, така. И която... ни се качват на главата, защото ние просто търпим. И може би това не е орисията. Ур Затова и бяха и такива резултатите на не изборите. изборите. А активността визирам конкретно. Ясно, че нали някои партии не нямаха добър ход към избирателите и добро послание, но както и да го облечеш... Малко ние... И... Просто, просто, не ни пука достатъчно. Това е истината. Както и да го въртиш. Моя първи визит в България беше 2006 година. Преди България да влезе в Евросъюз. Не си представяш. Аз направо първо, първи ми визит беше в София, което я също мисля, че грешката да съдиш по София за цяла България. Аз не разбрах, че България не е само София. Има, бях там Пловдив, примерно, нали, Рилски монастир, като минавах по пътя, видях колко най-първо природата е красива, нали, колко подредени са там местата и колко архитектурно наследство има културно. Нали. Обаче, Соца в София, mm. беше прекалено повече от Киев, колкото, колко да ни се чудя. И още тогава аз, аз от разочарование направо плаках, защото аз толкова. Нали, гледай, един, един без българи, които учат български язик и литература в училището, боти и, и така нататък. И в Европа, сега влиза тук в Субтита. не изпитваш, нали? Аз, да. момичето, което вече се учеше в Киев, имаше едно, една представа за столица, и идвам тук в София. Пътищата бяха толкова начупени тогава, направо дубки просто из пътищата, около връзното, аз помня, минахме. Ми. Окей, возите с циганите с, нали, с и с конете по пътищата. Карусти, да, това е да, да, нали, някакъв, може даже екзотик. Окей, на това не го гледам. В смисъл, може даже помня, да. От моите детство ги помня вече и само по селата горе-долу. Да. И след това видях, помня, в София. И, и също така, аз дойдох да почерпя в смысле, да, да взема от България нещо, да се вдъхнови с култура, с... отидах в националния музей, му баба в Съндъка имаше повече национални костюми, отколкото там, нали? След нея отидах в... разказвам някакви приказки, някакви песнички на една възрастна достатъчно жена, тя така плачи и казва, Тан, че аз ме срамна пред тебе, ти знаеш повече от мен на своята млада възраст, ли нали? Но аз пак от баба с това го взех. И аз си отидах такава гладна, жедна и разочарована. И казвам, да. И втория път вече в България дойдох 2019 година, когато дойдох вече с филма. И това ми беше идеята, и бях много щастлива, че аз мога да донеса нещо на България. Не, аз всеки идвах на такава възраст, на такова самосъзнание, когато аз вече можах да донеса и имах какво да донеса. Е, поне за 13 години, горе-долу, сме мръднали. Да, мръднали. Така... Е, първо, пътищата веднага ма, ма впечатлиха, нали, че са други това, което. Чак да се впечатлиш, не, но. Не, какво беше 2006-та, беше да. доста голяма разлика. Пътечките, тротуарите имат нужда за оправяне, това, това точно. Но. Това Да знашли кво разбирам като менталностей и разлика в україстве тока украинците има вкраина казала що оке, mm. no, okay, а същ што сами Українка на Българка не знам как даго щото сам чисто кровно българка гражданка накраина. Как, как правм да се наричам не знам. Ме Не само ме нас, не, не само меа, а сам чист кровно българка Да ли ру насантамі іутетна від украінка, іма культ на красутата. И не знамут какво зависит во но на ли мо так и што тряда буде по гуляма от соседа не да си Бог покраси покрваде на ли да мирарак мираклеа как кошка от хората твоя на ли кошка от хораа твоя сады кото шато... повисок от Божесы на не могу какже каже Господ на ли пу коже каже хоа ива да, да. тика... не... страна лошад черта друг это страна по нето ко тут тика до проггресс иду ко курці да будзеш поўдуберналі. Сці гад такіх, Защо, кам, култ на красотата стига до такова, защото аз примерно не си представяш колко имам приятелки, които можаха за последни пари да си купят брендови дрехи и цици и, и джуни да се направят. Днес тя ще иде, нали, да шарак тези, как им, лапша, тази ефтината. Какво е това? Готовите тези фастфуди, нали, си okay, какво... Ащо Защото няма пари за храна. Ясно. Но тя ще иди си направи цици или ще да, си направи... Да, да. Разбираш ли? Стали, тук също го имаме. В смисъл, Има го, жените ли? обръщат внимание на техния външен вид, но по-скоро гражданите не обръщат внимание на техните сгради, така да го оформим като... А, а пак и това също много важи. Аз ти казвам, аз, въпреки това, че село, нали, може да се каже, че село там е, това не е важно, много е важно. Не си представяш как един от друг са, нали, ето аз насадих тези цветя, ама дай на мен такива цветя, ама това... Просто правят си... Не знам райска градова двора наліку тудиїі приятно Аня купимісяче таить как искані на красота на всяка де тва іде ссы тут воспитання ту Ааз всякий день мо дворізліза на заляза на слин святого везеру то есть уутвариш мой двор і ти видаш найприкрасні заля кото може да ти ство по принцип как може да се пълня всяка вечер с тази красота и да не искам да я виждам навсякъде. Ама ще искам да я виждам, нали? Са, ти, ти си просто от красота изтъкан, нали? Всичко ти е в такова. И... Добре, кое е според теб едното качество, така като ни погледнеш от малко по-голяма дистанция, като граждани на друга държава, кое е едното качество, което наистина ни саботира най-много според теб? Ох, колко интересен въпрос. Саботира

Абе, как може толкова негативно да гледате на живота? Аз си от война да ви, да ви битата, а, не ти лъжи, да, ви... човек, да Бе, човек, да смисъл ти грееш, смисъл смееш се и показваш емоция. <гум> а, мрънкането и а, отсъствие на мирак, как без немиракливостта така, да, нали... <гум> да, отсъствие на мирак. Напълно те разбирам смисъл. Шато... Нежелание, апатия. Знаеш <гум> ли как сме възпитани с труд? И мърдзела, мисля, още прави много... Абе, Уж сме работливи, ама от другите лоши качества, това е прословото е, работолюбие и работливост не може да излезе на преден план, точно, защото много мрънкаме. Да. Искам ти кажа тази мрънк, е, това мрънкане по ген е, и бисрабските българи го имат. Така ли? Да. Аз, и ние сме много... дали нещо на света. А Смисъл, <съл> те го пренесаха и в Украина, Е, до сега там. Значи... Аз така казвам за бесарабските българи, навсякъде там, примерно, украинците идат. Ето буквално, буквално в моето село провеждаха експедиция, моите колеги пишат за архива, за централния архив Киев, пишат е, э, фолклор от селата Буджака, в е, Бесараби. естествено, помолиха мен за помощ. Аз, въпреки това, че отсъствах, вече бях в България, нали, помогнах им с контакти и ги предупреждавам. Пак те са украински. Значи, гледайте сега, кам, а този, този, този човек, ама много ще мрънкат, но ще го направят, е накрая. Просто те само ще могат да го направят както трябва, затова ви дам този контакт, но бъдете готови да чувате един час, два мрънкани, докато ще го направят, нали? И той казва, Боже, вече съм прибрахала там вчера, и казват... Боже таче много ти б даги за тва перво не да такте тоу предупреи за то момент щото ту... мо та так в код оказам за друг на той слынце или печені мо ты дышлівали не муе, ты на лесечку не тички са виновнивен него да. я... ну тва пак і идваут... светска той диологія далі да А смисляче аз... да зато от комисткака коммунистическата... аргументирам що tu ту... Поколението на моя тати свикна, че всички е, всичко трябва да се прави от царя или там от е, вождя, който ще е, трябва да го направи. Нали? И че някой ти е длъжен. Е, някой че ти трябва е да ти да даде безплатно да. нещо да, да получиш. ето тези нашите власти, тама, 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 там, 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 там и мрънка. Кам тати, добре, не е важно Тимошенко, Зеленски, Порошенко, кой да ни бъди. Казвам, как е виновен, Президента, е, че от тебе в двора начупени са плочите, нали там, или, или no. е, имаш буклукър свързан с двора, ние е виновен. Ти, ако няма станеш да го правиш, няма да го ста. Аз на толкова примитивен пример му давам, той да разбере, че е, капитализма и демокрацията е от едната страна свобода, от другата отговорност, което нашите, която нашите родители от това поколение ни бяха готви да я поемат. Т те свк на хоче всичку ще им направят налей д державата, Т нямама да съ многу високу И няма да имат шанс да се намногу високу, Ну съ всички нараве. И яска говоряе примену со стати со стади дилогикакамм асни съм согласна да сам на равня съ тозикойто нее учел И не направил ништо в живота си і даже і кучешка... кышечка, и даже и кучашка ккыщечка налей И тойше налей съ съота заплаташе сииш и разказа Ама... Ая наадя да, да откая наадяказавН <laughs> как дастанева. А пак те така с вкнаха, че те могат просто там у нас нели кво праиш ни на работа съм, чии нищо наработам, това принципа по който съработиши в советветското времен Але на работаа съм, Важенто неколко печелиш и машиня какво печалба некакво работаш, а вато доработиш. Така беше не, в комунистическото време. Последиците са толкова сериозни за Злеса. цялата ни нация от този режим, че още не можем да си оправим. Най-абсурдното е, че в момента има и носталгици, които са на моята възраст или по-малки от мен. А откъде идва това? Не мога да ти обясня толкова ли си подвластен на внушения на някакви пропагандни глави в интернет пространството или дори на някакви близки. В смисъл, чакай малко. Прочети, имаш интернет, имаш всичко в момента. Уша, имаш видеа, за мен... имаш видеа, документални филми, пък проучи. Аз винаги си съставям моето мнение, винаги по това, ам, какви хора са носители на едните идеи и факти, и какви хора са носители на другите идеи и факти. И като видя mm -hmm. страхотна разлика в облика на двата типа хора, когато видя един див селянин, който ми псува, или крещи и ми се кара. И когато видя един видимо интелигентен човек, и ми някак си неговото мнение далеч по меродавно. Абсолютно. Това е моята логика. Дори и... ако не мога да, да на, дори аз да нямам разсъдъка между това какво е добро, какво е зло. Просто ще видя двата образеца от двете страни. И по простия къл, просто така на първи поглед ще направиш тази разлика ще избереш пътя, нали? Това, което... Ние страдаме сега, войната просто а, ни на, дойде, когато ние не бяхме готови са с критическото мислене. Критическото мислене се възпитва от, малко, от малки. Във век на информация е ужасно да нямаш критическо мислене. Когато ние е, имаш само една информация, която партията каза, партията води, партията, нали, и ти само или имаш една, или друга. И това. А, сега има от едната страна възможност. Не е както партията ти каза, ами истината да я намериш, защото има е тази възможност. Имаш абсолютно всички достъпи. Интернет, не знам си. Струва да заискаш. И тук се включва второто. Трябва да имаш критическо мышление. Което да може е усилие. И то там, е, там е проблема. И знаеш ли какво направи войната в обществото, не е само в Украина, а из е целия свят? Стана вододела. то раздели хората никам так вште нав... мразе да да да, да де пу такив начин хората ну кадырняці не кадырници неудачници и тези които нешто постигнали в живота ти панарі и хоракото трсят и купаят цял живот и у бичат да нали да тырсят и не судуль ттворяват от това което чуват и И много рази... Тоест, както ти казваш, един човек като нали, има един облик, втори, втори облик, кого ще избира. И този, тази раздяла стана по въпроса по отношението на войната. Тоест, ако човека започва да казва нали, там, да втори руската пропаганда, ти разбираш, че човека е с е такъв интелект, който не посочил даже макар за интерес друга гледна точка, нали? който nee. просто толкова доверлив, който става... Аз от моя опит, както наблюдавам, аз виждам, че жертвите на руската пропаганда стават необразованите хора повечето от тях. И да, и, Или за интересуваните не, хора. Да, но лошото е, че тя пропагандата влияе на абсолютно всички. Дори на тези хора, които си мислят, че не им влияе, не влияе. То просто... А на столбиците за, комунизм, всякъде... за комунизма а, така наблюдава ли си кои са тези хора? Ко, кои, на ну сталгира за комунизмаите генерал повечева сахар следва можааха допустиг над живота никактал не успехи те сапочувствах удвин как дакаже удвин развитие пример ну на мо это приятелка башшта. Който беше военен нали, по времето на Съветски съюз. бяха на ниво, не знам, си какво. Той веднага, той просто бързо схвана, към какво вървит нещата, като падна Съветския съюз, той започва бизнес, който беше забранено по времето на СССР. съюз и той се бързо се адаптира. Въобще гъвкавостта сега е топ качество за всеки един професионалист, който нали, иска да расте в кариерата, си той трябва да е гъвкав. Не си гъвкав, Извинявай, умираш и това ти е късмета, нали? Абсолютно. Да, динамично време живееш. Много динамично, да. И в този смисъл аз много държи за младите хора. Те са такива. Аз прям направо им завиждам какви инструменти имат и колко са сладки, и колко са абсолютно чисти, са нямата тези а, нали, носталгии, не знам си какво. И абсолютно са неясно къде е злото, къде е доброто. Нямат никакви а, а, сим, а, емпатии към Русия и руснаците, защото ти вече растат из бомбите, нали? В смисъл, Нашите деца сега в Украина абсолютно ще са наясно къде и какво. Вие е, какво... ще се оправите, а ние дали ще се оправим е големия въпрос. <рес> Затова моята приятелка каза, Танче, ти разбираш ли колко важно Украина да победи, ако и България да има шанс да се оправя нали, да А Тук да. има такива извратеняци, които ако им падне бомба върху дома. Той ще си каже, така ни е писано. Те го ядосаха Великия. Путин, той затова ни е наказа, нали? Да, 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 да. Той трябваше да се Повярвай ми, о, има и при нас такива идиоти още останали. указват които указ ама няма шевокраина да дразни пуін такали колкуто анализирам конфликтите на земята Дакажем които същеат сига и предишните там примерноно там иззраел Палеина там Тава нава ка на Ббалканите Югославската война кото бише аз разбирам чи. нашата война е най-безоснователната. Ние ни търсихме, ни искахме от тях нищо. Ние просто избрахме път, по който да вървим. Тоест, на който имахме абсолютно цялото право. И който не включваше в уравнението е тая свещ тук. Да. До мен. Разбираш ли колко Uh, колко, основа... колко несправедлива тази война. Колко несправедливо сме нападнати просто за нищо, от нищо и никакво. Нищо не сме обещавали на тях и да ни направи. Моля ти се, нали? виж, понеже искам да завърша с нещо смислено, издействай си възможност да отидеш на гости при някой от пропагандаторите в българския YouTube. Ох, не знам имам ли сили за Отиди, това. Отиди, моля дори ти го инициирай и направи опорките на три стотинки, понеже тези неща трябва да се оборват, защото виждаш каква е медийната среда у нас, това върви в култ, включително го виждаш и като резултати на избори, виждаш го като Добре, гледане имаш ли... в интернет. Окей, okay, какво гледани? Ти искаш да кажеш тези пропагандистските канали имат повече гледани? Имат много повече гледания, да не говорим, че в тяхната а, на тяхна страна са цели фабрики от тролове. И повярвай ми, под нашите шортове, които ще качим, аз ще кача и ще те тагна, ще има множество тролове. Готова съм. Кво ли ни бях. Аз бях и е, беше там е, ви още, и Пентагонска проститутка, и натовска подлога. Ей, классика, и аз съм американска да, подлога, бе. тук сме събрали само хубави хора. Как? Ти знаеш аз как плаках първите дни, аз бях ни готова за това, и аз наистина просто като ужас. Моите българи, моят братя покрив, е така, говорят за мен. Как може? Проклинат ме като жена, като майка, като... А истината е, че това е малък процент от населението, но просто са много шумни. Интелигентният Не е толкова човек. малък, чакай. Не си е е прав. Малък. Не е толкова малък. Но Аз... е по-малък от... Есмитни е, партиите най-накрая, които Сега, минаха се с процентно съм... съотношение, е ще видиш, процент. че не е малък. Не е малък процента, но ако говорим за хората, които са гласували за тези партии, има много хора, които са кадърни и свестни, просто са жертви на пропагандата. И те не хранят някакви лоши чувства към хора, към мен, като мен или теб. Просто са жертви на хибридната война. Аз не знам какъв изход на това. Някой път е само бомбата. Uh, Наина, Някуи доста україци провидяха само след 24 февраарі. Кключиому тезиРску . Изичните региони които винаги бяха по-блику до Москва, като Харков, там запрошка обласне лешото сазика винаги дво целлата пропаганде, культура тисичку, uh, Всегапити Харківчанияте как налей, да, Как да, сачувства да, да. те бомбардиране от Росі всекелен. Сумская област, която е на, э, на границата от э, северната част. Э, някой път едва само са с бомбите. Аз често ме питат какъв е изхода, как да направим, ама как може да се мощи. Аз ми се стори някой път, и това го виждам сега, което става в политиката в България, че трябва да допреш да, да до дъното, за да може да се Отскочиш и да направиш скок, квантов такъв, нали, който ще. Това е в случай, че на някого му пука. Понеже тук имаме другия проблем. А, гледай, не може да. Апатията. Не може да правиш ред грешки и да, ня, да не виждаш последствията на тези грешки. Аз мисля, че грешните избори. Спорът, може като стойта гледай. Мадано, грешните Поне у нас. избори. Грешните избори водят към а, блатото, който към дъното, който. Ще трябва един ден българския народ да се упре до това дъно, като стигне до това дъно, ще се упре и ще отскочи, иначе аз не виждам как. Някако... Не, не, че казвам, оставете ги да, да, да отиват на дъното, не. Да. Трябва да се говори винаги истината. Тя винаги ни е популярна, тя винаги може да е някой път неудобна, е защото истината винаги иска усилия, след нека те и познаеш. Нали? Че... Ти да. трябва нещо да правиш. На много по-лесно да си обясниш някак защо е така, защото да няма баре да ни участвам в това, защото като познаеш истината, тя те прави виновна. Ама просто ти, и ако трябва... си промит каквото и дъно да достигнеш, ти няма да се отласнеш от него, просто защото на теб вече чипът ти е сменен. Значи ли, това е е, от, ти, аз ти казах, аз върви, нямате комендантски час и аз казвам, хора, защо пичвате, защо нали нямате веселие, защо не, не ходите по улиците, не разхождате, ти висима си... Ти от... Денски. А, така ли, там ли е купона? Еми, да, на Пиротска 12 часа нормално да няма okay. никой. Не, при нас просто, Ма това е център, извинявай, човек, да. нас просто бейш, аз просто беше, аз ти казвам, ке никога не заспиваш. Също така, по много други причини, аз... Э, защо толкова ми боли, като гледам какво става в България? Защото ние е този път изминахме. С цялата растление на пропагандата, която направи. И не видяхме до какво стигнахме. Ние стигнахме до дъното. А Когато то трябва. Да, естествено, не защото по-близко. не само поради това, че е по-близко, защото беше специално направено като подготовка, защото целите на Путин винаги беше тази война. И вие сте в концепцията за руски мир. Да. Ние сме просто там някакво племе, дето е хубаво да им се кланяме. Ами да, на време. България ни птица, ако беше курица ни птица, България ни за граница, това също беше винаги. Чувал съм до това: Целта на, на Русия. И аз, като виждам просто този път ни го изминахме и ни ние стигнахме до момента, когато плащаме с кръв за своите грешки. Грешки за това, че ние толерирахме тази пропаганда, толерирахме партиите петоколоническите и агентските партии, които направиха цялата тази а, идеология, нали, толерирахме, нали, защото демокрацията не може да работи по друг начин. И ние сме тут литарна държава, която нали, да въвежда свой, своя идеология и да изчиства с убийства не, не, не. тези, които ни са. Нали. Не, съответно, а, и сега ние плащаме с и това е много болезнено. Аз не искам България да стига до това. Благодаря ти много за тази искреност. Няма какво да допълня. Голямата болка е, че качествените кадърни хора у нас просто не са добре организирани. И позволяват на това шумно малцинство да и, диктува правилата. И прекалено наивни, мислейки, че то някак се само ще изчезне. А вече поредните избори показват, че то не изчезва на раст. И нараства благодарение на бездействието на, на кадърните хора. Съгласен съм. Няма какво да допълня. Това е смисъл. И те всички много се изненадаха на резултата на... А нали? А, Видяха, ах, че, как че може, нещо... нали? бездействието как? доважда до такива и това в резултати. Във всички интервюта, които дадох след изборите, това е най-малкото. И това е абсолютно логично, когато нищо не се прави за противодействие на... Упор, от началото на войната аз крещях на всички кадърни наши хора, на кажем така проукраинските, проевропейските, просто виках за опасността на партия Възраждане и Купейкин. Виках просто. Аз единственото от Украина се съпротивлявах по такъв начин с тези. Което, знаеш ли, ми казваха в началото на войната? Не искам сега да кажа, ама аз, ам аз казвах, нали? но то така излежа. Аз го казвах това. И те ми, а те в отговор ми казаха, остай, танче не му обръща внимание, нали, ти повече обръща внимание, отколкото той заслужава. В смисъл, той някак сам ще изтезне, нали? Но практиката показва, че не изтезва, а се появява даже и конкурент нали, на него по... <laughs> за руските пари. И което абсолютно става разбираемо. Ама хора, виждате ли как вие ни противодействате? Право на отговор и въобще не му отговаряте на лъжите. И какво? Той като каже един път лъжата, простите хора няма да проверяват така или не, тя го приемат като даденост. Вие не отговорихте, ясно е, че втората дума винаги е по-слаба от първата. Тоест, той като каже първо, добре, направете някаква по-агресивна стратегия в хубавия смисъл. Казвайте вие първото. За него примерно. Ама истината, не трябва да лъжите като него. Ама просто истината, просто казвайте и навсякъде за него. Хората да разберат, че този човек няма как да му се вярват. Още е, че как общуваш се с трол? Но гледай, ето примерно, елементарно, това, което аз го преживях, с писмото, което ние дадахме, колективното писмо от българите, обращение, историческо писмо, което беше за втори път цялата история направена. Първият път беше по време на Втора световна война. Сега събрахме 800 подписки, дадахме го. Медийното отразяване беше много слабичко, но окей. Прочетаха го в парламента. да направед гласоваване зарежи. Ггласувах заура испълне се то мијта така дакажем но какво стан Проете са письмото, А текста толкова перфектенбеши съ сцялата скромно сказвам тва щоото гописвах ние само Аса купписах ми на иист на колктивно. И то мина той пис редакци, от хора, които и тук живеете и там и на вся... Просто повярвай ми, изчисти го като нали, просто идеален текст. Където се посочват и би им по тези най-вълнителните точки за България, ние като част от българското общество все пак, все още, които преживяват там и чувстват окрайна като свой дом. И, и показваме и молбите ни бяха такива, нали, да спре пропагандата, да не из, да ни не манипулират, да ни използват, да ни говорят от нашото име, вместо нас. А те го правят нон-стоп. Възраждане го правят нон-стоп. Те защитяват българите в ушта. Украина. Чакай да, да. Малко, смисъл... И българите чакали Путин. Българите умират си ти за е, брат, Украина. Кои си Да. брат? Да. Да. На тебе ти сложиха въобще черен печат. Човек ти не си бил и един ден в Украина. За какво говорим, нали? Да. Те го изхвърлиха да. като мръсно куче. Вярно, че така беше. Да. И, и, и правилно направиха много добре, сработиха службите за безопасност. Просто аз не му повярвах. Това нали? работа има той и там. Да. Както и Сега... Няма значение. Да. Важното че, е, че. Нали. И тогава прочети се писмото. Това лайно стана, Ема стигане, дейте кае ти с тези... Аме той той, той, той лъжеше просто, той, взе, той не може към текста да каже нищо, той взе така писмото и кае, аме ето, кои са тези там? Станя въбарон, тра-та-та-та-та-та-та и тези 800 това са, нали, граждани, значи, държавни служители, които държавата принуди да подпишат този, това писмо. Това го Костадинов. Да. На среща веднага. с вас. Не, Къде? веднага в парламента, като беше прочетено писмото. Разбрах. Аз ма няма там. Това разбрах, става разбрах, без мен. Разбрах. разбрах. И след не чакай. Защо точно аз сега се сърдя на демократите и на всички, които про, про малко съм... Как? Просто не разбирам защо ти така постъпиха с нас включително. Обидно е. Той като каза, ти, никой не му попречи, никой нищо не му каза и каза, нали, няма да му съвързваме и така. И тази лъжа остана в обществото и в неговата аудитория. Те трябваше да отговорят на тази лъжа, само не е поради него, а поради хората, които се лъжат от него, разбираш ли? помоях казам аз точно за тази аудиторія приживам тойше нарасва. Нма да нарасва той стиг на вече до края на лиду Да това няма да нарасва той шиди на до і аз по молях за праву на отговор.ще парламент Наштата трибуна атака, учите, Суцветно, нарадив, на камкам то так покленим учите И дакаже съща лажа. Соцветно наратів насички които налей э, супита да прав так виказа Некада погглядна на мен той азми се тойшеиш тезни като ты мне нато когато запалиш светліата накатошеиш тезни просто той няма да имаво да каже да да упита само просто пугле намен учите да ми кажеш сы штото и точно тува ги беше и страх що ти нискаха сканда ти нискаха не, не, не знам си кокамасы што никам сканда иска стиината да буде чута я си вам това права на отгур не мигу даха така чи Сега са резултатите. То ни, то... Аз те разказах един случай. Да, те са много. Добре, виж, извинявам се от името на българския парламент. Аз не съм никой. <сък> все пак. Но така да си тръгнеш след няколко дни от България с малко по-позитивно, да, нали? Да, улекнало сърце. И, виж, много ти благодаря за този разговор. Искам обаче да завършиш с една дума. Просто кажи една дума. Истината е изцелява това е изречение. Така че думата може да я приемем за истина ли? Истина. Това е твоята дума. Добре, благодаря ти. аз си статистика със всеки гост. Каква да дума ще ми каже? Да. Добре, истина. Последният път беше неколоквиално или нещо такова от един български сатирик, yeah. който направо ми чупи главата и се смях супер много с него. Това просто за което аз и си слагам живота, да я пазя, да я защитавам и да я нося. Да, да. Също, може би и моята дума, ако си гостувах в този формат, ще да е това. Или свобода, или може би вяра. Абе има много хубави думи. Yeah. Скъпи приятели, това беше Таня Станева, безарабска българка, която се умя да дойде тук и да сподели как са нещата от гледната точка на българин в Украина. Ако това, което гледате ви харесва, може да се абонирате за канала Чефо и да го подкрепите с Revolut, PayPal, YouTube бутона Thanks, също да цъкнете бутона Join, за да може да гледате новите видеа първи в YouTube платформата и като цяло, ако мога по този начин, все пак и да остана евентуално независим и финансово свободен. Защото, повярвайте, това коства време, усилия, нерви и разбира се и заплата на монтажист, тире, оператор. Аз съм чефо, това е каналът ми чефо. Смисъл има. Чао.